11 глава. Постоянно благоприятният вятър ускори хода на решителния към местоназначението му. Най-после се появи градът Занзибар, разположен на острова със същото име, и на 15 април в 11 часа сутринта корабът хвърли котва в пристанището. Островът е отделен от африканския бряг само с един проток, най-голямата ширина на който не надхвърля 30 мили звезда. Звезда 12 левги и половина 50 км. Още с пристигането на решителни и на борда се появи английският консул в Занзибар, за да предложи услугите си на доктора, за чието проекти европейските вестници го бяха осведомявали цял месец. Но до този миг той влизаше в многобройната редица на невярващите. Аз се съмнявах, каза той, като подаваше ръка на Самуел Фергюсън, но сега вече не се съмнявам. Той покани в собствения си дом доктора, Дик Кенеди и славния Джо, разбира се. Благодарение на него докторът се запозна с различните писма, които той бе получил от капитан Спик. Капитанът и неговите спътници били измъчвани ужасно от глад и от лошото време, преди да стигнат до страната Огого. Те напредвали с страшна мъка и не вярвали, че ще могат да съобщят скоро нещо за себе си. Ето опасности и лишения, които ние ще се умеем да избегнем, заяви докторът. Вещите на тримата пътешественици бяха пренесени в дома на консула. Готвеха се да свалят балона на Занзибарския бряг. Край сигналната мачта имаше удобно място до голяма постройка, която щеше да го пази от източните ветрове. Тази громадна кола, прилична на изправена на основата си бъчва, служеше за укрепление и на площадката и дежуреха въоръжени с копия белучи, някаква стража от кресливи безделници. Но при разтоварването на аеростата консулът бе предупреден, че местното население ще се противопостави с сила. Няма нищо по-сляпо от фанатичните страсти. Вестта, че е пристигнал християнин, който ще литне във въздуха, бе посрещната с негодование. Негрите, по-разтревожени от арабите, виждаха в този полет враждебни помисли срещу религията им. Въобразяваха си, че той е насочен срещу слънцето и луната. А африканските племена боготворят тия две светила. И решиха да се противопоставят на богохулната експедиция. Уведомен за тези приготовления, консулът ги обсъди с доктор Фергюсън и с капитан Пенет. Капитанът не искаше да отстъпи пред заплахите, но приятелят му го разколеба. Ние в края на краищата положително ще се наложим, каза му той. Дори самият гарнизон на имама ще ни помогне, ако стане нужда. Но, драги ми капитане, нещастието идва бързо. Само един злонамерен удар може да причини на балона непоправима повреда и нашето пътешествие ще се провали завинаги. И тъй, трябва да действуваме много предпазливо. Но какво да се прави? Ако слезем на африканския бряг, ще срещнем същите трудности. Какво да се прави? Няма нищо по-просто от това, отвърна консулът. Вижте ония острови, разположени отвъд пристанището. Свалете аеростата на някой от тях, обкръжете се с кордон от моряци и няма да ви грози никаква опасност. Отлично, съгласи се докторът. И ще можем спокойно да довършим приготовленията си. Капитанът се съгласи с този съвет. Решителни се приближи до остров Кумбени. На 16 април сутринта балонът бе прибран на безопасно място сред една полянка между големите дървета, с които бе осеяна местността. Изправиха две мачти, високи 80 стъпки, и ги забиха на същото разстояние една от друга. Благодарение на два скрипеца, поставени на върховете им, аеростатът бе издигнат с помощта на напречно въже. Тогава беше съвсем празен. Вътрешният балон беше вързан за върха на външния балон така, че да бъде издигнат като него. Към долния край на всеки балон бяха закрепени двете тръби за вкарване на водорода. Денят на 17 мина в нагласяване на апарата за получаване на водорода. Той се състоеше от 30 бурета, в които водата се разлагаше с помощта на старо желязо и сярна киселина, поставени в голямо количество вода. Водородът отиваше в средното голямо буре, като се пречистваше, докато стигне до там, а след това минаваше в двата аеростата през отводните тръби. По този начин всеки балон се изпълваше с строго определено количество газ. Затова бяха необходими 1866 галона звезда сярна киселина, 16 050 ливри желязо звезда звезда и 966 галона вода звезда звезда звезда. Звезда 8397 литра. Звезда звезда повече от 8 тона желязо.
Звезда 4347 литра. Тази работа започна следващата нощ към 3 часа сутринта и трая близо 8 часа. На другия ден аеростатът, покрит с мрежата си, се люшкаше грациозно над коша, придържан от много торби с пръст. Апаратът за разширяване на газа бе качен много грижливо, а тръбите, които излизаха от аеростата, бяха притъкмени към цилиндричната кутия. Котвите, въжетата, уредите, походните одеяла, палатката, храната, оръжието заеха определеното им в коша място. С вода се бяха запасили в Занзибар. 200 ливри баласт бяха разпределени в 50 торбички, поставени в дъното на коша, но така, че да бъдат под ръка. Тези приготовления завършиха към 5 часа вечерта. Стражът бдеше непрестанно около острова, а лодките на решителни и бръздяха протока. Негрите продължаваха да проявяват своя гняв с викове, кривене и кълчене. Магьосниците обикаляха разгневените тълпи и раздухваха техния гняв. Някои от най-разпалените се опитаха да доплуват до острова, но лесно ги прогониха. Към 6 часа прощална вечеря събра пътешествениците на масата на капитана и на офицерите му. Кенеди, когато вече никой не питаше за нищо, мърмореше съвсем тихичко неразбираеми думи. Той не изпускаше из очи доктор Фергюсън. Вечерята всъщност беше тъжна. Настъпваше решителният миг и навяваше на всички мъчителни мисли. Ще се видят ли някога пак сред другарите си, седнали край домашното огнище? Ако не можеха да се придвижат, какво ли щеше да стане с тях сред тия жестоки племена, в тия незнайни страни, сред безкрайните пустини? Тия мисли, смътни до тогава и на които не обръщаха особено внимание, сега измъчваха разпаленото им въображение. Доктор Фергюсън, винаги студен и равнодушен, говори за някои и други неща. Но напразно се мъчеше да разсее заразяващата тъга. Не успя. Тъй като се бояха от някои изстъпления срещу доктора и неговите спътници, и тримата спаха на борда на решителния. В 6 часа сутринта напуснаха каютата си и отидоха на остров Кумбени. Балонът се полюшваше леко на източния вятър. 20 моряка замениха торбите с пръст, които го придържаха. Капитан Пенет и неговите офицери присъствуваха на тържественото отлитане. В този миг Кенеди пристъпи право към доктора, хвана му ръката и каза: окончателно ли си решил да тръгнеш, Самуел? Да, окончателно, драги ми Дик. Направих ли всичко, което зависеше от мене, за да предотвратя това пътешествие? Всичко. Тогава съвестта ми е спокойна в това отношение и ще те придружа. Уверен бях в това, отвърна развълнуван докторът. Настъпи часът на разделата. Капитанът и офицерите му целунаха горещо неустрашимите си приятели, без да забравят добрия Джо, който беше горд и радостен. Всеки от присъствуващите искаше да стисне ръката на доктор Фергюсън. В 9 часа тримата спътници заеха място в коша. Докторът запали своята горелка и засили пламъка така, че да развие бързо голяма топлина. Балонът, който се държеше на земята в пълно равновесие, след няколко минути започна да се издига. Моряците трябваше да поотпуснат въжетата, които го придържаха. Кошът се издигна на 20 стъпки. Приятели мой, извика докторът прав между двамата си спътници, като свали шапка, да дадем на нашия въздушен кораб име, което да му донесе щастие. Да го наречем Виктория. Екна гръмкура. Да живее кралицата. Да живее Англия. В тоя миг подемната сила на аеростата страхотно растеше. Фергюсън, Кенеди и Джо изпратиха прощален поздрав на приятелите си. Пускайте! Извика докторът. И Виктория бързо се издигна във въздуха, докато 4-те топа на решителни и гърмяха в нейна чест. 12-та глава. Просторът беше чист, вятърът умерен. Виктория се издигна почти отвесно на 1500 стъпки височина, при която барометърът спадна с 2 пръста без 2 линии звезда. Звезда около 5 см. Барометърът спада приблизително с 1 см на 100 метра височина. При тази височина едно по-силно течение понесе балона на югозапад. Каква прелестна гледка се разгъваше пред очите на пътешествениците. Остров Занзибар се разстилаше цял целеничък пред погледа и ми се открояваше в по-тъмен цвят като върху громадна планисфера. Полята получаваха най-различни багри. Големи китки дървета означаваха горите и сечищата. Жителите на острова изглеждаха като насекоми. Виковете ура! И крясъците замираха лека по лека в простора и само топовните изстрели на парахода отекваха в долните гънки на аеростата.
Колко е красиво! Извика Джо, като наруши за пръв път мълчанието. Никой не му отговори. Докторът наблюдаваше барометричните колебания и отбелязваше разните подробности при издигането си. Кенеди гледаше и не можеше да се нагледа. Слънчевите лъчи помагаха на горелката и газът се разшири още повече. Виктория достигна 2500 стъпки височина. Решителни изглеждаше обикновена лодка, а громадна ивица пяна очертаваше на запад африканския бряг. Защо не говорите? Обади се Джо. Гледаме, отвърна докторът, като насочи далеко гледа си към континента. Аз пък чувствувам нужда да говоря. Както обичаш, Джо. Говори, колкото си искаш. И Джо си повтаряше до безконечност разни звукоподражателни думи като «А! Ей!» се лееха от устата му. Докато бяха над морето, докторът намери за разумно да лети на същата височина. Имаше възможност да разглежда брега на по-голямо разстояние. Той можеше винаги да хвърли поглед върху термометъра и барометъра, окачени във вътрешността на открехнатата палатка. Друг барометър, окачен навън, щеше да служи през нощното дежурство. След 2 часа Виктория, носена с скорост, малко по-голяма от 8 мили в час, наближи чувствително брега. Докторът реши да се приближи към земята. Той намали пламъка на горелката и скоро балонът се спусна на 300 стъпки над земята. Виктория се намираше над Мрима, така се нарича тая част на източното африканско крайбрежие. Гъсти пояси мангови дървета защищаваха бреговете й. Отливът изваждаше на показ дебелите им корени, изгризани от зъба на Индийския океан. Дюните, които са образували някога бреговата линия, се очертаваха на хоризонта, а на северозапад извисяваше острия си връх планината Нгуру. Виктория мина ниско над едно селище, докторът откри на картата си, че то бе селото Каоле. Цялото население се беше събрало и виеше пронизително от гняв и оплаха. Напразно бяха отправени стрели срещу въздушното чудовище, което се люшкаше величествено над безпомощната ярост. Вятърът извиваше на юг, но докторът не се смути от посоката. Напротив, тя му позволяваше да следва пътя, начертан от капитаните Бъртон и Спик. Да закусим ли? Попита Джо, у когото чистият въздух възбуждаше апетит. Добре се сети, момчето ми. О, готвенето няма да отнеме много време. Сухари и консервирано месо. И кафе, колкото ни душа иска, добави докторът. Позволявам ти да заемеш малко топлина от горелката ми. Тя има в излишък. И по този начин няма да има опасност от пожар. Това би било ужасно, обади се Кенеди. Сякаш имаме барутен погреб над главите си. Не е точно така, отвърна Фергюсън. Но в края на краищата, ако газът се възпламени, той ще изгори малко по малко и ние ще слезем на земята, а това няма да бъде приятно. Но бъдете спокойни, аеростатът ни е херметически затворен. Е, да похапнем, предложи Кенеди. Готово е, господа, обади се Джо. А докато закусвам заедно с вас, ще ви приготвя по едно кафе, като го опитате, ще си кажете думата. След малко бяха поднесени 3 димящи чаши, с тях завършваше ситата закуска, подправена с доброто настроение на сътрапезниците. После всеки зае отново наблюдателния си пост. Страната се отличаваше с изключително плодородие. Тесни лъкатушни пътеки се губеха под сводове зеленина. Летяха над поля, засети с тютюн, с напълно озрели царевица и ячемик. Тук там се разстилаха ширни оризища с прави стебла и пурпурни цветове. Виждаха овци и кози, затворени в големи клетки на колове, за да се запазят от зъбите на леопарда. Буйна растителност се издигаше върху тая плодоносна почва. В много села се повтаряха виковете и изненадата при появата на Виктория и доктор Фергюсън летеше благоразумно извън обсега на стрелите. Туземците, струпани около своите слепени колиби, преследваха дълго пътешествениците с безсилните си проклятия. На обед, като погледна картата си, докторът пресметна, че се намира над страната Озарамо звезда. Полето беше осеяно с кокосови палми, пъпешови и памукови дървета, над които Виктория сякаш си играеше. Джо намираше тая растителност за напълно естествена, щом като ставаше дума за Африка. Кенеди откриваше зайци и пътпъдъци, които сякаш само плачеха за куршум. Но това щеше да бъде загубен барут, тъй като нямаше как да се прибере дивечът. Въздухоплавателите летяха със скорост 12 мили в час и скоро се намериха на 38 градус 20 дължина, над селището Тунда. Звезда на местния език означава местност. Тук,
каза докторът, Бъртон и Спик са се разболели от силна треска и са помислили в началото, че експедицията им ще се провали. Понякога съглеждаха керван да си почива в някой край или да очаква вечерната прохлада, за да продължи пътя си. Това са оградени с плетове и джунгли празни места, където търговците се крият не само от хищните зверове, но и местните грабливи племена. Туземците се разбягваха, като видяха Виктория. Кенеди искаше да ги разгледа по-отблизо. Но Самуел винаги се противопоставяше на това му желание. Главатарите им са въоръжени с мускети звезда. Казваше той, и нашият балон ще бъде много лесна прицелна точка за някой куршум. Звезда мускет, някогашна фитилна пушка с големи размери, която са слагали на опора, за да могат да стрелят. От една дупка от куршум балонът ще падне ли? Попита Джо. Не веднага. Но скоро дупката ще стане голяма цепнатина, през която ще излети всичкият ни газ. Тогава да се държим на почетно разстояние от тия нечестивци. Какво ли си мислят, като ни гледат да витаем във въздуха? Уверен съм, че им се иска да ни боготворят. Нека ни боготворят, отвърна докторът, но отдалече. Така ще бъде по-добре. Вижте, местността вече се изменя. Селата стават по-редки. Манговите дървета изчезнаха. Те престават да виреят на тая ширина. Почвата става скалиста и показва, че наблизо има планини. Наистина, обади се Кенеди. Струва ми се, че забелязвам някакви възвишения хей там. На запад. Това са първите вериги на Оризара, планината до Тхумина вярно, зад която се надявам да се приютим и да пренощуваме. Ще засиля пламъка на горелката, принудени сме да летим на 5-600 стъпки височина. И все пак чудесно сте го измислили, господарю, обади се Джо. Не е нито трудно, нито уморително, завъртваш крана и готово. Сега сме по-добре, каза ловецът, когато балонът се издигна. Отражението на слънчевите лъчи върху тоя червен пясък ставаше непоносимо. Какви великолепни дървета! Извика Джо. Макар че е напълно естествено, е прекрасно. 12 такива дървета стигат за цяла гора. Това са баобаби, отвърна доктор Фергюсън. Вижте, ето един, чийто дънер може да има 100 стъпки обиколка. Под същото това дърво може да е загинал французинът Мезан в 1845 година, защото ние се намираме над селото Дежелам хора, където той се решил да навлезе сам. Заловен бил от главатаря на тоя край, вързали го за един баобаб и свирепият негър му прерязал бавно сухожилията под звуците на бойната песен, после започнал да реже шията, прекъснал, за да наточи изхабения си нож, и откъснал главата на нещастника, преди да бъде отрязана. Клетият французин бил 26 годишен. Моля да не се спираме по пътя, обади се Джо. Да се изкачваме, господарю, послушайте ме. На драго сърце, Джо, още повече, че пред нас се издига планината до Тхуми. Ако изчисленията ми са точни, ще прелетим над нея преди 7 часа вечерта. Няма ли да пътуваме нощем? Запита ловецът. Доколкото е възможно, не. Ако бъдем внимателни и предпазливи, можем да пътуваме без никаква опасност и през нощта, но не е достатъчно да прелетим над Африка, трябва да я видим. Към 6 часа и половина вечерта Виктория се намираше пред планината до Тхуми. За да прелети над нея, трябваше да се издигне на повече от 3000 стъпки и затова докторът само повиши температурата с 18 градуса звезда. Може да се каже, че той наистина управляваше своя балон с ръка. Кенеди му показваше препятствията, които трябваше да преодолее, и Виктория летеше току над самата планина. Звезда 10 градус Целзий. В 8 часа тя се спускаше над отвъдния склон, който не беше толкова стръмен. Хвърлиха котвите от коша и едната се удари в клоните на громаден нопал звезда и здраво се залови за тях. Веднага Джо се спусна по въжето и я закачи още по-здраво. Пуснаха му копринената стълба и той бързо се изкачи по нея. Аеростатът висеше почти неподвижен, запазен от източните ветрове. Звезда Нопал, берберийска смокиня. Вечерята бе приготвена и нашите пътешественици, изгладнели от въздушната си разходка, накърниха чувствително хранителните си припаси. Какъв път изминахме днес? Попита Кенеди, като гълташе обезпокоителни залъци. По местоположението на Луната докторът определи къде се намират и погледна превъзходната си карта, която му служеше за пътеводител. Тя беше от атласа най-новите открития в Африка, издаден в Гота от неговия учен приятел Петерман,
който сам му го беше изпратил. Фергюсън се беше снабдил също и с един труд, в който бяха събрани в едно всички данни за Нил и който се наричаше изворите на Нил, общ преглед върху басейна на тая река и на течението й, с история на откритията за Нил от доктор Чарлз Бек. Като отбеляза на картата си къде се намират, той откри, че са прелетели 2 градуса географска ширина или 120 мили звезда на запад. Кенеди забеляза, че пътят им е бил на юг. Но Фергюсън беше доволен от тази посока, тъй като искаше да открие, доколкото е възможно, следите на своите предшественици. Звезда 50 левги около 200 км, решиха да разделят нощта на 3 дежурства, та всеки от тях да може да бди по реда си за безопасността на останалите двама. Докторът щеше да поеме дежурството от 9 часа, Кенеди – дежурството от полунощ, а Джо – дежурството от 3 часа сутринта. И така Кенеди и Джо се завиха с одеялата си, излегнаха се под палатката и кротко заспаха, докато доктор Фергюсън стоеше на пост. 13 глава. Нощта бе спокойна. Но в събота сутринта, като се събуди, Кенеди се оплака от умора и тръпки. Времето се променяше. Небето, покрито с гъсти облаци, сякаш се готвеше за нов потоп. Тъжна страна е Зунгомеро, където вали непрестанно, освен може би 15 дни през месец януари. Пороен дъжд скоро се изля над пътешествениците. Пътищата под тях, прорязани от нулахи, нещо като кратковременни потоци, ставаха непроходими, а те и без това бяха препречени странливи хръсталаци и гигантски лиани. Ясно се чувствуваха изпаренията на сероводород, за които бе говорил капитан Бъртон. Според него, забеляза докторът, а той има право, сякаш зад всеки хръсталак е скрит труп. Отвратителна страна, заяви Джо, и ми се струва, че господин Кенеди не се чувствува много добре, защото пренощува тук. Наистина, съгласи се ловецът, доста силно ме тресе. Нищо чудно, драги ми Дик. Намираме се в една от най-нездравословните области на Африка. Но няма да останем дълго тук. На път. С едно ловко движение Джо откачи котвата и се изкачи по стълбата в коша. Докторът запали бързо горелката и Виктория продължи своя полет, носена от доста силен вятър. Няколко колиби едва се съзираха сред заразната мъгла. Местността се изменяше. В Африка често се случва някоя нездравословна и малка местност да граничи с напълно здравословни области. Личеше, че Кенеди страда, треската изтощаваше здравата му природа. Не му е времето да се разболявам, каза той, като се зави с одеялото и си легна под палатката. Потърпи малко, драги Дик, отвърна му доктор Фергюсън, и бързо ще оздравееш. Ще оздравея. Наистина ли? Самуел, ако имаш в походната си аптечка някое лекарство, което да ме изправи на крака, дай ми го веднага. Ще го глътна с затворени очи. Имам нещо по-добро, драги Дик, и ще ти дам едно лекарство против треска, което няма да струва нищо. Как така? Така. Ще се изкача чисто и просто над тези облаци, които ни заливат с дъжд, и ще се отдалеча от заразната атмосфера. Трябват ми само 10 минути, да се разшири водородът. Преди да изминат 10 минути, пътешествениците се бяха издигнали над влажната зона. Потърпи още малко, Дик, и ще почувствуваш въздействието на чистия въздух и на слънцето. Това се казва лекарство, обади се Джо. Истинско чудо. Не, то е съвсем обикновено нещо. О, не се съмнявам, че е обикновено. Изкарвам Дик на чист въздух, както правят всеки ден в Европа, в Мартиника пък бих го изкачил на питон звезда, за да го спася от жълтата треска. Звезда висока планина в Мартиника. Гледай ти. Та този балон е истински рай, обади се Кенеди, който се чувствуваше вече по-добре. Дали е рай, не зная, но натам ни води, отвърна сериозно Джо. Любопитна гледка представляваха громадните облаци, струпани в тоя миг под коша. Те се кълбяха един върху друг и се сливаха в чуден блясък, като отразяваха слънчевите лъчи. Виктория се издигна на 4000 стъпки височина. Термометърът показваше известно спадане на температурата. Земята не се виждаше вече. На около 50 мили на запад планината Рубехо извисяваше блестящия си връх. С нея завършваше областта Огого на 36 градус 2 дължина. Вятърът духаше със скорост 20 мили в час, но пътешествениците не чувствуваха никак бързината. Не усещаха никакво сътресение, не забелязваха дори, че се движат. След 3 часа предсказанието на доктора се сбъдна.
Кенеди не чувствуваше вече никакви тръпки и закуси с апетит. Ето какво замества всякакъв хинин, заяви той доволен. Така е, съгласи се Джо, тук ще се оттегля на старини. Към 10 часа сутринта времето се проясни. Облаците се разкъсаха. Земята пак се появи. Виктория се приближи неусетно към нея. Фергюсън търсеше някое течение, което да го отнесе по на северо-исток, и срещна такова течение на 600 стъпки височина. Местността ставаше хълмиста, дори планиниста. Областта Зунгомеро изчезваше на изток заедно с последните кокосови палми, които виреят на тая ширина. Скоро се очерта по-определено хребетът на една планина. Тук там се издигаха няколко върхове. Трябваше всеки миг да се следят внимателно острите конуси, които сякаш изскачаха ненадейно. Попаднахме на скали, забеляза Кенеди. Бъди спокоен, Дик, няма да се блъснем в тях. И все пак това е хубав начин да се пътешествува. Обади се Джо. И наистина докторът управляваше балона си с удивително умение. Към 11 часа прелетяха басейна и Менже. Пръснатите по хълмовете племена напразно заплашваха Виктория с оръжието си. Най-после стигнаха последните възвишения преди Рубехо. Те са третата и най-висока планинска верига в Усагара. Внимание! Рече доктор Фергюсън. Наближаваме Рубехо, което на местния език значи преход на ветровете. Ще направим добре, ако прилетим на известна височина над Островърхия и гребен. Ако картата ми е точна, ще се издигнем на повече от 5000 стъпки височина. Често ли ще имаме случай да се издигаме толкова високо? Рядко. Африканските планини изглежда са по-ниски от планинските върхове в Европа и в Азия. Във всеки случай Виктория лесно ще прилети над тях. Скоро газът се разшири под влиянието на топлината и балонът се издигна твърде забележимо нагоре. Разширението на водорода не представляваше всъщност никаква опасност, тъй като громадният аеростат бе напълнен само до 3/4. Като спадна с около 8 пръста, барометърът показа 6000 стъпки височина. На 6000 стъпки въздухът е чувствително по-рядък. Звукът се предава трудно и гласовете се чуват по-слабо. Предметите се виждат смътно. Погледът вече долавя само големи, доста неопределени очертания. Хората, животните, стават напълно невидими. Пътищата стават нишки, а езерата блата. Докторът и неговите спътници не бяха на себе си. Едно въздушно течение с голяма скорост ги влечеше отвъд безплодните планини, погледът се спираше с почуда върху техните върхове, покрити с дебел сняг. Сгърченият им вид говореше за работата на водата в първите дни от сътворението на света. Слънцето блестеше на зенита и лъчите му падаха отвесно над пустинните върхове. Докторът начерта точно тия планини, които се състоят от 4 различни дяла, наредени почти в права линия, северният е най-дълъг. Скоро Виктория се спусна от Въдрубехо, като летеше по край горист склон, осеян с тъмно-зелени дървета. Заредиха се хребет и юрви в някаква пустош, преди да стигнат страната Огого. По-долу се разстилаха жълти долини, пресъхнали, попукани, осеяни тук-там с богати на сол растения и бодливи храсталаци. Няколко сечища, които по-нататък се превръщаха в гори, красяха хоризонта. Докторът се приближи към земята, хвърлиха котвите и едната скоро се закачи в клоните на громадна си комора. Джо се спусна бързо на дървото и закрепи внимателно котвата. Докторът не угаси горелката, та аеростатът да запази известна подемна сила, която да го държи във въздуха. Вятърът бе стихнал почти внезапно. А сега, каза Фергюсън, вземи две пушки, приятелю Дик, едната за тебе, другата за Джо, и се постарайте и двамата да донесете няколко вкусни къса от антилопа. Те ще ни бъдат обеда. На лов. Извика Кенеди. Той се прехвърли през коша и слезе. Джо се беше спуснал по клоните на земята и чакаше, като разкършваше ръцете и краката си. Облегчен от товара на своите спътници, докторът угаси напълно горелката. Да не литнете, господарю? Извика Джо. Бъди спокоен, момчето ми, държа се здраво. Ще подредя бележките си. Добър лов и бъдете предпазливи. Проче, аз ще наблюдавам от поста си местността и при най-малката опасност ще стрелям с карабината. Това ще бъде сигналът за сбор. Добре, съгласи се ловецът. 14 глава. Безплодната суха местност с глинеста почва, която се пукаше от жегата, изглеждаше пуста.
Тук-таме се виждаха някакви следи от кервани, бели човешки и животински кости, полуизгризани и размесени в един и същ прах. След като вървяха половин час, Дик и Джона влязоха в гора от замкови дървета, отворили очи на четири с пръст върху спусъка на пушката. Без да бъде опитен стрелец, Джо си служеше умело с огнестрелно оръжие. «Хубаво е да върви човек, господин Дик, но тук почвата не е много удобна», каза той, като се спъна в парчетата кварц, с които беше осеяна земята. Кенеди направи знак на другаря си да мълчи и да се спре. Трябваше да се справят без кучета, колкото и подвижен да беше Джо, той нямаше обонянието на хрътка или на някой зайчар. В коритото на пресъхнал ручей, където бяха останали още няколко локви, пиеше вода стадо от десетина антилопи. Грациозните животни, подушили опасността, изглеждаха неспокойни. След всяка глътка те изправяха бързо красивите си глави и вдишваха с подвижните си ноздри въздуха от към ловците. Кенеди обиколи няколко шубрака, докато Джо стоеше неподвижен. Той се приближи на един изстрел от тях и стреля. Стадото в миг изчезна. Само една мъжка антилопа, ударена под плешката, падна сразена. Кенеди се спусна към плячката си. Беше синя антилопа, прекрасно животно, с бледо син, малко сивкав оттенък, коремът и вътрешната страна на краката й бяха снежно-бели. Сполучлив изстрел. Извика ловецът. Това е много рядък вид антилопа и се надявам, че ще успея да запазя кожата й. Хайде де! Сериозно ли говорите, господин Дик? Разбира се. Та погледни какъв прекрасен косъм. Но доктор Фергюсън никога няма да позволи такъв излишен товар. Имаш право, Джо. И все пак е жалко да оставиш цяло целеничко такова хубаво животно. Цяло целеничко ли? Не, господин Дик. Ще използваме всичко, което може да ни послужи за храна, и ако позволите, ще се справя с него не по-зле от председателя на месарското сдружение в Лондон. Както обичаш, приятелю. Но знай, че като ловец, за мен е еднакво лесно да убие едно животно или да го удира. Уверен съм в това, господин Дик, и за това не се стеснявайте, а направете едно огнище от три камъка. Има сухи дърва, колкото искате, и само след няколко минути ще използвам вашата жрава. Ей сега, съгласи се Кенеди. И веднага се зае да направи огнище, в което след няколко минути пламна огън. Джо беше извадил от антилопата 12 пържоли и най-крехките парчета от слабините, които скоро се превърнаха в вкусна скара. Това ще достави удоволствие на нашия приятел Самуел, каза ловецът. Знаете ли за какво мисля, господин Дик? Навярно за това, което вършиш, за пържолите. Нищо подобно. Мисля си какво ли ще правим, ако не намерим аеростата. Ха, що за хрумване? Да не мислиш, че докторът ще ни изостави? Не, но ако котвата се откачи? Невъзможно. Освен това на Самуел няма да му бъде трудно да се спусне пак долу с балона си. Той го управлява доста добре. Но ако вятърът го отнесе, ако не може да се върне при нас? Хайде, Джо, стига с твоите предположения. Те не са никак приятни. Ах, господине, всичко, което се случва на този свят, е естествено. Значи всичко може да се случи, тъй че всичко трябва да се предвиди. В същия миг екна изстрел. Ха! Възкликна Джо. Моята карабина. Познавам я по гърмежа. Сигнал. Ние сме в опасност. А може би той, възрази Джо. Да вървим. Ловците прибраха бързо придобивката от своя лов и тръгнаха обратно, като се водеха по клонките, които Кенеди беше пречупил, когато идваха. Гъсталакът не им даваше възможността видят Виктория, но те не можеха да бъдат далече от нея. Чу се втори изстрел. Да побързаме, рече Джо. Добре, още един изстрел. Това ми прилича на самозащита. Да бързаме. И се затичаха с всички сили. Като стигнаха окрайнината на гората, видяха първо Виктория на мястото си и доктора в коша. Какво ли се е случило? Попита Кенеди. Божичко! Извика Джо. Какво има? Там тълпа негри обсаждат балона. И наистина на 2 мили от тях около 30 души напираха към дънера на сикомората, като ръкомахаха, виеха и скачаха. Някои от тях, покатерили се на дървото, стигаха до най-горните клони. Опасността изглеждаше неизбежна. Господарят ми е загубен. Извика Джо. Хайде, Джо, не губи самообладание и се мери добре. Животът на четирима от тези негри е в ръцете ни. Напред.
Бяха изминали необикновено бързо една миля, когато в коша пак се гръмна. Куршумът удари един едър дявол, който се катереше по котвеното въже. Бездушният труп се търкулна по клоните и увисна на 20 стъпки над земята, двете му ръце и двата му крака се люшкаха във въздуха. Ха! Спря се Джо. За какво ли се държи това животно? Няма значение, отвърна Кенеди. Да тичаме! Да тичаме! Ах, господин Кенеди! Викна Джо, като се запревива от смях. За опашката! За опашката! Маймуна! Та това са маймуни! Толкова по-зле! Отвърна Кенеди и се втурна сред виещото стадо. Намериха се сред доста опасни павяни, свирепи и жестоки, ужасни наглед с кучешките си муцуни. Но няколко изстрела бързо ги прогониха, кривящата се орда побягна, като остави на земята няколко трупа. В миг Кенеди се хвана за стълбата. Джо се промъкна в сикомората, взе да откачва котвата. Кошът се спусна до него и той лесно влезе вътре. След няколко минути Виктория се издигна във въздуха и полетя на изток, носена от умерен вятър. Ей, че пристъп! Обади се Джо. Помислихме, че са те нападнали туземци. Не, бяха само маймуни. Отвърна докторът. Отдалеч разликата не е голяма, драги ми Самуел. Нито дори отблизо, добави Джо. Както и да е, продължи Фергюсън, това маймунско нападение можеше да има най-тежки последици. Ако котвата се беше откачила от непрестанното клатушкане на дървото, кой знае къде щеше да ме отнесе вятърът. Какво ви казвах, господин Кенеди? Ти имаш право, Джо. Но в същото време, когато имаше право, ти печеше пържолите от антилопата и отгледане ми се прияждаше. Вярвам, обади се докторът, антилопата има много вкусно месо. Можете да прецените, господине, масата е сложена. Уверявам ви, забеляза ловецът, че той дивеч има някаква свойствена миризма, която не е никак за пренебрегване. Така е. Бих се хранил до края на живота си с антилопско месо, отговори Джо с пълна уста, особено с чаша грог за улесняване на храносмилането. Джо приготви веднага питието, за което стана дума, и те го опитаха замислени. До сега всичко върви доста добре, каза той. Много добре, поправи го Кенеди. Е, господин Дик, съжалявате ли, че дойдохте с нас? Бих искал да видя кой би могъл да ми попречи. Отвърна смело ловецът. Беше 4 часа след обед. Виктория срещна по-бързо течение. Местността неусетно ставаше все по-стръмна и скоро барометърът показваше 1500 стъпки над морското равнище. Тогава докторът беше принуден да поддържа аеростата си на тая височина чрез доста силно разширение на газа и горелката гореше непрестанно. Към 7 часа Виктория летеше над басейна Каньяме. Докторът веднага позна това грамадно, разорано пространство от 10 мили с неговите селца, сгушени сред баобаби и кратонени дървета. Вечерта вятърът започна да стихва и въздухът сякаш заспиваше. Докторът напразно търси някакво течение на различни височини. Като видя колко е тиха природата, той реши да пренощува във въздуха и за по-голяма безопасност издигна балона на около 1000 стъпки. Виктория висеше неподвижна. Величествено звездната нощ настъпи безмълвно. Дик и Джо се проснаха върху удобните си легла и заспаха дълбок сън, докато докторът дежуреше. В полунощ той бе заместен от шотландеца. Събуди ме и при най-малката опасност, каза докторът. И най-важното, не изпускай из очи барометъра. Той е нашият компас. Нощта бе студена, имаше около 27 градуса звезда разлика между дневната и нощната температура. С настъпването на мрака екна нощният концерт на животните, които жаждата и гладът прогонват от леговищата им. Разнесе се сопранът на жабите, съпровождан от воя на чакалите, а внушителният бас на лъвовете поддържаше съзвучията в тоя жив оркестър. Звезда 14 градус Целзий. Сутринта, когато застана отново на поста си, доктор Фергюсън погледна компаса си и видя, че през нощта посоката на вятъра се беше променила. Виктория се беше отклонила с около 30 мили на северо-исток през последните 2 часа. Тя летеше над Мабунгуру, камениста местност, осеяна с гладки, лъскави блокове с енити, цялата покрита с седловини. Конически канари, прилични на скалите в Карнак, стърчаха над земята като келтски гробници. Тук там се белееха много кости на биволи и слонове. Имаше малко дървета, като изключим гъстите гори на изток, където се притулваха няколко села.
Към 7 часа една кръгла скала с размер към 2 мили се появи като громадна черупка. На прав път сме, каза доктор Фергюсън. Ето Жихуеламко, където ще се спрем за малко. Искам да си набавя необходимото количество вода, нужна за горелката ми. Да опитаме да се закачим някъде. Има малко дървета, отговори ловецът. Все пак да опитаме. Джо, хвърли котвите. Балонът почна да губи малко по малко подемната си сила и се приближи към земята. Котвите увиснаха. Една котва се заби в пукнатината на една канара и Виктория остана неподвижна. Не бива да се мисли, че докторът можеше да угаси напълно горелката си, когато спираха. Равновесието на балона беше изчислено по морското равнище. А местността ставаше все по-стръмна и по-стръмна и понеже се издигаше на 600-700 стъпки, балонът би се стремил да слезе по-ниско от самата повърхност. Така че трябваше да го поддържа с известно разширяване на газа. Само ако няма вятър и докторът опре коша на земята, балонът, облегчен от значителна тежест, ще запази равновесие без помощта на горелката. На картите бяха отбелязани громадни блата по западния склон на Жихуеламкоа. Джо отиде там сам с едно буре, което събираше десетина галона. Той намери лесно означеното място, близо до едно изоставено селце, напълни бурето с вода и се върна за по-малко от 3/4 час. Нямаше нищо особено, като изключим громадните примки за слонове. Той едва не падна в една от тях, където лежеше полуизгризан скелет. Той донесе от своя излет нещо като мушмула, която маймуните лакомо ядяха. Докторът позна плода на дървото бенбу, много разпространено в западната част на Жихуеламкоа. Фергюсън очакваше Джо с известно безпокойство, тъй като и най-краткият престой в тая негостоприемна страна винаги го плашеше. Натовариха лесно водата, тъй като кошът слезе почти наравно с земята. Джо успя да откачи котвата и се изкачи бързо при господаря си. Докторът засили веднага пламъка и Виктория продължи въздушния си полет. Тя се намираше на стотина мили от Казех, важно селище във вътрешността на Африка, където благодарение на едно югоизточно течение пътешествениците се надяваха да стигнат през деня. Летяха с скорост 14 мили в час. Стана доста трудно да се управлява балонът. Не можеха да се издигнат твърде високо, без да се разшири много газът, тъй като местността вече се издигаше средно на 3000 стъпки. А докторът предпочиташе да не прекалява по възможност с разширяването на газа. И тъй, той летеше много умело по извивките на доста стръмен склон и мина съвсем ниско над селата Тхембо и Туровелс. Последното село се намира в Унямвези, великолепна местност, където дърветата достигат най-големи размери, кактусите са същински изполини. Към 2 часа, при великолепно време, под огнено слънце, което унищожаваше и най-слабото въздушно течение, Виктория летеше над град Казех, разположен на 350 мили от брега. Ние тръгнахме от Занзибар в 9 часа сутринта, каза доктор Фергюсън, като погледна бележките си, и за 2 дни пътуване сме изминали заедно с отклоненията близо 500 географски мили звезда. Капитаните Бъртон и Спик са изминали същия път за 4 месеца и половина. Звезда към 200 левги 800 км. 15-та глава, Казех, важен пункт в Централна Африка, не е никакъв град. Истината е, че във вътрешността няма градове. Казех е само сбор от 6 громадни котловини. Там се намират къщурки, колиби на робите, с дворчета и грижливо обработени градини. Там растат в изобилие лук, картофи, сини домати, тикви и чудно вкусни гъби. Унямвези е истинската лунна страна, плодородната и прекрасна градина на Африка. В центъра се намира окръгът Унянембе, вълшебен край, където живеят в безгрижие няколко семейства омани, които са чистокръвни араби. Те дълго са търгували във вътрешността на Африка и Арабия. Търгували са с смола, с слонова кост, с басма и с роби. Керваните им са кръстосвали тези екваториални области. Те още ходят до крайбрежието да търсят предмети за разкош и удоволствие на забогателите търговци, които водят в тая прелестна местност, сред жени и слуги, най-спокойното и най-водоравното съществуване, винаги лежат, смеят се, пушат или спят. Около тия котловини има много колиби на туземци, обширни пазарни площи, ниви, засети с конопитато, хубави дървета и прохладни сенки, това е Казех. Там се срещат главно керваните, те пристигат от юг с роби и с товари слонова кост, а от запад доставят памук и стъклени маниста на племената от Великите езера.
Затова на пазарите цари вечно вълнение, страхотен шум, произлизащ от виковете на мелезите носачи, от звука на барабани и корнети, от цвиленето на мъски звезда, от магарешкия рев, от песни на жени, от детски крясък и от ударите с тръстикова тояга на жемадара звезда звезда, който отмерва такта в тая пасторална симфония. Изложени са безред и дори в прелестно безредие ярки платове, маниста, слонова кост, зъби от носорози, зъби от акули, мед, тютюн, памук. Тук стават най-странни сделки, където стойността на всеки предмет се определя само според желанията, които възбужда. Звезда мъска, муле, катър. Звезда звезда жемадара, водач на керван. Изведнъж това вълнение, движението, шумът внезапно стихнаха. Виктория се беше появила във въздуха. Тя се виеше величествено и се спускаше бавно и отвесно. Мъже, жени, деца, роби, търговци, араби и негри, всичко изчезна и се скри в тембетата и колибите. Драги ми Самуел, обади се Кенеди, ако продължаваме да правим такова впечатление, трудно ще влезем в търговски връзки с тия хора. Има една търговска сделка, която може да се сключи много просто, каза Джо. Ще се спуснем спокойно и ще си вземем най-ценната стока, без да обръщаме внимание на търговците. Ще забогатеем. Ами, възрази докторът. Туземците се оплашиха само в първия миг. Но скоро ще се върнат от суеверие или пък от любопитство. Мислите ли, господарю? Ще видим. Разумно ще бъде да не се приближаваме много до тях. Виктория не е нито блиндиран, нито брониран балон, с други думи, не е защитена от куршуми и стрели. Смяташ ли да влезеш в преговори с тези африканци, драги ми Самуел? Стига да имам възможност, защо не? Отвърна докторът. В Казах навярно се намират по-образовани и не така диви арабски търговци. Спомням си, че господата Бъртон и Спик се хвалеха много с гостоприемството на казахските жители. И ние можем да си опитаме щастието. Виктория се беше приближила неусетно до земята и закачи едната си котва за върха на едно дърво край пазарния площад. Населението започваше да се измъква в тоя миг от дупките си. Подаваха се предпазливо глави. Няколко ваганги, познаваха се по почетните си знаци от конусообразни раковини, пристъпиха смело. Те бяха местните магиосници. Лека по лека около тях се струпа тълпа, заобиколиха ги жени и деца, тъпаните се заглушаваха един друг, туземците плеснаха ръце и ги издигнаха към небето. Така се молят, обясни доктор Фергюсън. Ако не се лъжа, ще бъдем призовани да изиграем голяма роля. Добре, господарю, изиграйте я. Ти самият, добри ми Джо, ще станеш може би божество. Е, това не ме тревожи много, господарю, а и тамянът не ми е неприятен. В тоя миг един от магиосниците, един мианга, махна с ръка и целият крясък заглъхна в дълбоко мълчание. Той отправи няколко думи към пътешествениците, но на непознат език. Тъй като не разбра, доктор Фергюсън подхвърли на слуги няколко думи на арабски и веднага му отговориха на същия език. Ораторът се впусна в красноречива, светиста реч, която бе внимателно изслушана. Докторът скоро разбра, че Виктория е взета чисто и просто за самата луна и че любезната богиня е благоволила да се приближи до града с тримата си сина, чест, която никога няма да бъде забравена в тая любима на слънцето страна. Докторът отговори с голямо достоинство, че луната правила всеки 1000 години обиколка на своите владения и изпитала нужда да се покаже по-отблизо на своите поклонници. И той ги молеше да не се стесняват, а да се възползват от нейното божествено присъствие и да изкажат своите нужди и желания. Магиосникът на свой ред отговори, че султанът, Мвани, болен от дълги години, призовава небесното благоволение и кани синовете на луната да отидат при него. Докторът предаде поканата на своите спътници. Ще отидеш ли при тоя негърски цар? Попита ловецът. Разбира се. Тия хорица ми изглеждат добре разположени. Времето е спокойно. Не духа никакъв ветрец. Няма никаква опасност за Виктория. Но какво ще правиш? Бъди спокоен, драги ми Дик. С малко медицина ще се справя. После се обърна към тълпата. Луната се смили над скъпия за децата на Униам Вези владетел и ни възложи да се погрижим за неговото здраве. Нека той се приготви да ни приеме. Виковете, песните, възгласите екнаха с още по-голяма сила и целият грамаден мравунек от черни глави се раздвижи. Сега, приятели, каза доктор Фергюсън, трябва да предвидим всичко. Може изведнъж да бъдем принудени да отлетим бързо.
И така, Дик ще остане в балона и ще поддържа с горелката достатъчна подемна сила. Котвата е здраво закачена и няма никаква опасност. Аз ще сляза на земята. Джо ще ме придружи, но ще остане до стълбата. Как? Сам ли ще отидеш при този негър? Запита Кенеди. Как, господин Самуел? Възкликна Джо. Не искате ли да ви следвам до край? Не, ще отида сам. Тия добри хорица си въобразяват, че тяхната велика богиня Луната е дошла да ги посети. Аз съм закрилен от суеверието. Тъй, че не се бойте от нищо и всеки да остане на поста, който съм му определил. Щом като искаш. Примири се ловецът. Внимавай за разширението на газа. Разбирам. Виковете на туземците станаха още по-силни. Те искаха усърдно божествената намеса. Вижте, вижте, извика Джо. Намирам, че съм много настойчиви към добрата луна и към божествените й синове. Докторът слезе бавно на земята с походната си аптечка, предшествуван от Джо. Важен и величествен, както подобава, Джо седна в подножието на стълбата, кръстосал крака по-арабски и част от тълпата го заобиколи в почтителен кръг. В това време доктор Фергюсън, воден под звуците на музика и средобредни танци, пристъпваше бавно към царското тембе, което се намираше доста далеч извън града. Беше към 3 часа и слънцето ярко блестеше. Какво ли друго можеше да прави в случая? Докторът вървеше тържествено. Заобикаляха го ваганги и задържаха тълпата. Фергюсън скоро бе настигнат от незаконородения син на султана, доста хубав момък, който според обичая в страната беше единствен наследник на бащините си богатства в ущърб на законните деца. Той се просна в краката на сина на луната, който го изправи с изискано движение. След 3/4 час, по сенчести пътеки, сред целия разкош на тропическата растителност, възторженото шествие стигна двореца на султана, квадратна сграда, наречена и Титения и разположена върху склона на един хълм. Навън се простираше нещо като веранда, образувана от сламения покрив, подпряна с дървени колове, украсени с нещо подобно на резба. Дълги ивици, от червеникава глина красяха стените и се стремяха да изобразят хора и змии, разбира се, змиите бяха по-сполучливи от хората. Покривът на това жилище не се опираше направо на стените, така че въздухът влизаше свободно вътре. Прочее нямаше прозорци, имаше само една врата. Доктор Фергюсън бе посрещнат с големи почести от стражата и от любимците на султана, хубави мъже от расата Ваньямвези, чист представител на населението в Централна Африка, силни и снажни, добре сложени и с добро здраве. Косите им, сплетени на много плитчици, падаха върху раменете им. Страните им бяха татуирани с черни и сини резки от слепите очи до устата. На страшно разтегнатите им уши висяха дървени кръгове и плочки от копалова смола. Облечени бяха в ярки пъстри платове. Войниците бяха въоръжени с копия, с лъкове, с назъбени и натопени в отровен сок от млечок стрели, с ножове, с сими, дълги назъбени като трион саби, избойни брадвички. Докторът влезе в двореца. Там станалият вече страхотен шум се увеличи при неговото идване на пук на султанската болест. Той забеляза на горния прак на вратата заешки опашки и гриви от зебри, окачени като талисмани. Посрещнаха го всички жени на негово величество под благозвучните акорди на лопато, вид цимбал, направен от дъното на медно гърне и под трясъка на килиндо, тъпен, висок 5 стъпки, издълбан от дънера на дърво, по който блъскаха здравата си умруци двама виртуози. Повечето жени изглеждаха много красиви и пушеха засмени тютюн и тханг с големи черни лули. Те изглеждаха добре сложени под грациозно надиплените си роби и носеха килт, къси полички от кратунени нишки, прикрепени на кръста им. 6 от тия жени бяха също така весели, макар че бяха отделени на страна и ги очакваше жестоко мъчение. Като умре султанът, те трябваше да бъдат живи заровени до него, за да го развличат във вечния му покой. Доктор Фергюсън, след като обгърна с един поглед цялата тая картина, пристъпи към дървеното легло на властелина. Той видя там около 40 годишен мъж, напълно затъпял от най-различни оргии и на когото с нищо не можеше да се помогне. Болестта, която продължаваше от години, беше само едно непрекъснато пиянство. Царственият пияница беше почти в безсъзнание и всичкият амоняк на света не би го изправил на крака. Любимците и жените, препънали колене, стояха приведени през време на тържествения прием. Благодарение на няколко капки силно укрепително лекарство докторът съживи за миг безжизненото тяло.
Султанът направи слабо движение и при един труп, който от няколко часа не даваше вече никакъв признак на живот, тая проява бе посрещната с радостни викове в чест на лекаря. На него му беше дотегнало и той отстрани с бързо движение много разпалените си поклонници и излезе от двореца. Отправи се към Виктория. Беше 6 часа вечерта. През неговото отсъствие Джо чакаше спокойно под стълбата. Тълпата му отдаваше най-големите почести. Като истински син на Луната той позволяваше това. За божество той изглеждаше доста добродушен човечец, не беше горд, дори се държеше приятелски с младите африканки, които не можеха да му се нагледат. Той им отправяше между другото любезни думи. «Обожавайте ме, госпожички, обожавайте ме», казваше им той. «Аз съм добро момче, макар че съм син на богиня». Поднесоха му изкупителните дарове, които се намираха обикновено в Мцимо, колибите с фетиши. Те се състояха от ечемични класове и от помбе. Джо се почувствува задължен да вкуси тая силна бира, но непцето му, макар че беше свикнало с вино и уиски, не можа да понесе силата на това питие. Той страшно се намръщи, а присъстващите помислиха, че се усмихва любезно. А после девойките сляха гласовете си в провлечена мелодия и извиха около него бавен танц. «А, танцувате ли?» рече той. «Добре, аз няма да остана по-назад от вас и ще ви покажа един танц от моята родина». И Джо се впусна в шеметен английски танц, като се извиваше, изпъваше се, свиваше се, играеше с крака, с колене, размахваше ръце, кършеше се най-чудновато, в невероятни пози, с невъзможни гримаси и даваше по този начин на местните жители странна представа за начина, по който танцуват боговете на Луната. И всички тези африканци, подражатели като маймуните, скоро започнаха да правят същите движения, същите скокове и подхвърляния. Те не изпускаха нито едно движение, не забравяха нито една поза. И започна такава неразбория, такова объркване и безредие, за които е трудно да се даде и най-бледа представа. В самия разгар на тържеството Джо забеляза доктора. Той се връщаше много бързо, сред виеща и разюздена тълпа. Магьосниците и вождовете изглеждаха силно възбудени. Заобикаляха доктора, блъскаха го, заплашваха го. Странен обрат! Какво ли се беше случило? Султанът да не е издъхнал случайно в ръцете на небесния си лечител? Кенеди видя от поста си опасността, без да разбере причината. Балонът, силно издут от разширения газ, изпъваше въжето, което го задържаше, нетърпелив да литне в простора. Докторът стигна до стълбата. Суеверен страх сдържаше още тълпата и не й позволяваше да извърши насилие над личността му. Той изкачи бързо стълбата, а Джо ловко го последва. «Нямаме време за губене», каза му неговият господар. «Не се опитвай да откачваш котвата. Ще прережем въжето. Бързо след мене». «Но какво има?» запита Джо, като се изкатери в коша. «Какво се е случило?» попита Кенеди с карабина в ръка. «Гледайте», отвърна докторът и посочи хоризонта. «Е, какво?» попита ловецът. «Какво? Луната». И наистина Луната изгряваше червена и величествена, огнено кълбо на лазурното небе. Тя беше тя, тя и Виктория. Или имаше две луни, или чужденците бяха измамници, сплетници, лъжливи богове. Такива мисли се въртяха напълно естествено в ума на тълпата. На това се дължеше и обратът. Джо не можа да се сдържи и прихна да се смее. Населението наказах като разбра, че плячката му ще се изплъзне, нададе продължителен вой. Лъкове и мускети бяха насочени към балона. Но един от магьосниците даде знак. Войните сведоха оръжие. Той се покатери на дървото с намерението да улови въжето на котвата и да издърпа балона към земята. Джо се спусна с брадвичка в ръка. «Дарежа ли?» попита той. «Почакай», отвърна докторът. «Но той е негър. Може би ще успеем да спасим котвата, а аз държа на това. Винаги ще имаме време да отрежем въжето». Магьосникът се покатери на дървото и свърши добра работа, като счупи няколко клонки и накрая откачи котвата. Притеглена силно от аеростата, тя сграбчи магьосника между краката и той, яхнал той неочакван крилат кон, полетя във въздуха. Тълпата ахна, като видя как един от нейните ваганги литна в простора. «Ура!» ревна Джо, докато Виктория благодарение на подемната си сила се издигаше много бързо нагоре. «Той се държи здравата», рече Кенеди. «Едно малко пътешествие няма да му подейства зле. Изведнъж ли ще пуснем тоя негър?» попита Джо. «Ами!» възрази докторът.
Ще го поставим лекичко на земята и мисля, че след такова приключение вълшебната му сила ще порасте извънредно много в очите на неговите сънародници. Те са в състояние да направят от него бог, забеляза Джо. Виктория се беше издигнала на около 1000 стъпки височина. Негърът се беше вкопчил във въжето с страхотна сила. Той мълчеше, очите му бяха неподвижни. Ужасът му бе примесен с удивление. Лек западен вятър носеше балона отвъд града. След половин час докторът, като видя, че местността е пуста, намали огъня в горелката и се приближи към земята. На 20 стъпки от повърхността негърът бързо се престраши. Той скочи, падна на краката си и хукна да бяга към казах, а Виктория, внезапно облегчена от неговата тежест, се издигна отново във въздуха. 16 глава. Ето какво значи да станеш син на Луната без нейно разрешение. Каза Джо. Той сателит едва не ни скрои лоша шега. Господарю, да не би да сте изложили случайно името из вашата медицина? Какъв беше, всъщност, той казахски султан? Запита ловецът. Стар, полумъртъв пияница, чиято загуба няма да се почувствува особено много, отвърна докторът. Но поуката от това е, че почестите са краткотрайни и не трябва да им се радваме много. Толкова по-зле? Възрази Джо. Много ми допадаше. Да те боготворят? Да бъдеш бог? Но какво да се прави? Луната се показа, и то кърваво червена, което ясно доказва, че е била сърдита. По време на тези разговори, в които Джо разгледа нощното светило от съвсем нова гледна точка, небето на север се отрупваше с громадни облаци, с зловещи и тежки облаци. Доста силен вятър, извил се на 300 стъпки над земята, носеше Виктория на север-северо-исток. Лазурният свод над нея беше чист, но се чувствуваше, че тегне. Към 8 часа вечерта пътешествениците се намираха на 32 градус 40 дължина и 4 градус 17 ширина. Въздушните течения, под влияние на близката буря ги носеха със скорост 35 мили в час. Под краката им отминаваха бързо вълнистите и плодородни равнини Мфуто. Гледката беше възхитителна и те се възхищаваха от нея. Намираме се сред лунната страна, заяви доктор Фергюсън. Тя е запазила името, което са й дали в древността, навярно защото тук луната е била боготворена от край време. Това е наистина прелестна страна и трудно би могло да се срещне другаде по-красива растителност. Слънцето плъзгаше последните си лъчи под струпаните облаци и позлатяваше върховете и на най-леките възвишения, изполински дървета, дървообразни треви, мъхове на самата земя, всичко бе залято от светлия поток. Полеко на гънатата повърхнина тук там се издигаха конически хълмчета. На хоризонта нямаше никаква планина. Громадни огради от хръсталаци, непроходими плетове, трънливи джунгли раздаляха една от друга поляните, където се простираха много села. Гигантски млечоци ги ограждаха като естествени укрепления и се преплитаха в кораловидните клонки на дръвчетата. Скоро Мала Газари, главен приток на езерото Тенганайка, залъкатуши под гъстата зеленина. В нея се вливат много потоци, образувани от прелелите при прииждане на водите порой или от изровените в глинестата почва блата. Наблюдателите горе виждаха мрежа от водопади, хвърлена върху цялата западна част на страната. Добитък с големи гърбици пасеше в тучните ливади и изчезваше под високата трева. Горите с чудно ухание изглеждаха громадни китки. Но в тия китки се криеха лъвове, леопарди, хиени и тигри, за да се спасят от дневната горещина. Понякога някой слон разклащаше върховете на сечищата и се чуваше пръщенето на дърветата, които се чупеха под зъбите му от слонова кост. Ей, че място за лов! Извика възторжено Кенеди. Един куршум, пуснат на слуки сред гората, ще удари достоен за себе си дивеч. Не може ли да поопитаме? Не, драги ми Дик. Припада нощ, опасна нощ, придружена с буря. А бурите са страхотни в този край, където почвата е заредена като огромна електрическа батерия. Имате право, господарю, обади се Джо. Жегата души, вятърът е стихнал напълно. Чувствува се, че ще стане нещо. Атмосферата е наситена с електричество, отвърна докторът. Всяко живо същество чувствува това състояние на въздуха преди борбата на стихиите, но да си призная, то никога не ми е влияло толкова силно. В такъв случай не трябва ли да слезем на земята? Попита ловецът. Напротив, Дик, предпочитам да се издигнем. Боя се само да не бъда отклонен от пътя си при тия кръстосани въздушни течения.
Да не искаш да изоставим посоката, която следваме по край брега? Ако ми е възможно, ще летя 7-8 градуса по-ударение на север, отвърна Фергюсън. Ще се опитам да стигна ширината, където се предполага, че се намират изворите на Нил. Може би ще забележим някои следи от експедицията на капитан Спик. Ако изчисленията ми са точни, намираме се на 32 градус 40 и бих искал да се издигна право отвъд екватора. Виж там! Извика Кенеди, като прекъсна другаря си. Виж тия хипопотами, които се измъкват от блатата, тия грамади обагрена с кърви плът и крокодилите, които вдишват шумно въздуха. Задушават се. Обясни Джо. Ах, колко е приятно да пътуваш така и как презиращ тия зловредни гадини. Господин Самуел, господин Кенеди, вижте тия глутници. Животни, които вървят в гъсти редици, трябва да са най-малко 200. Това са вълци. Не, Джо, това са диви кучета. Известна порода, която има смелостта да напада и лъвове. Това е най-страшната среща за един пътешественик. Веднага ще го разкъсат. Охо! Джо няма да се залови да им слага на мордници, заяви любезният момък. Пък щом им е такава природата, не бива да им се сърдим много-много. Безмълвието малко по малко растеше с приближаването на бурята. Сгъстеният въздух сякаш нямаше свойството да предава звуците. Атмосферата изглеждаше подплатена с памук и като тапицирана зала губеше всякаква звучност. Гморецът, качулатият жераф, червените и сини сойки, дроздът и орехчетата се криеха в големите дървета. Цялата природа показваше, че наближава бедствие. В 9 часа вечерта Виктория висеше неподвижно над Мсене, сбор от много селища, които едва се забелязваха в мрака. Понякога отражението на заблуден лъч в тъмната вода осветяваше правилно прокопани ровове, а при някоя последна светлинка погледът обхващаше спокойните и мрачни очертания на палмите, на сикоморите и на гигантските млечоци. Задушавам се, каза шотландецът, като вдъхна с пълни гърди колкото се може повече от разредения въздух. Не помръдваме вече. Ще слизаме ли? Ами бурята. Обади се доста неспокоен докторът. Ако се боиш да не ни отнесе вятърът, струва ми се, че това е единственото разрешение. Бурята може да не се извие тая нощ, подзе Джо. Облаците са много високи. Това именно е една от причините, които ме възпират да излетя над тях. Трябва да се издигнем на голяма височина, да не виждаме земята и да не знаем през цялата нощ движим ли се и в каква посока се движим. Решавай, драги ми Самуел. Няма време за губене. Жалко, че вятърът стихна, забеляза Джо. Щеше да ни отнесе далеч от бурята. Да, жалко е, приятели мои, защото облаците са опасни за нас. В тях има противоположни течения, които могат да ни завъртят в своята вихрушка, и светкавици, способни да ни подпалят. От друга страна, силната буря би могла да ни повали на земята, ако хвърлим котва на върха на някое дърво. Какво да правим тогава? Трябва да държим Виктория в една средна зона между опасностите от земята и опасностите от небето. Имаме достатъчно вода за горелката, а баластът ни от 200 ливри не е пипнат. Ако стане нужда, ще го използвам. Ние ще дежурим заедно с тебе, каза ловецът. Не, приятели. Приберете храната на безопасно място и си легнете. Ще ви събудя, ако стане нужда. Господарю, няма ли да бъде по-добре вие да си починете, щом не ни грози още никаква опасност? Не, благодаря, момчето ми. Предпочитам да бдя. Ние висим неподвижни и ако обстоятелствата не се променят, ще осъмнем на същото това място. Лека вечер, господарю. Лека нощ, ако може да бъде лека. Кенеди и Джо се излегнаха под одеялата, а докторът остана сам в безкрая. Куполът облаци неусетно се свеждаше и мракът ставаше все по-дълбок. Черният свод висеше над земното кълбо, сякаш за да го смаже. Изведнъж силна светкавица, бърза и ослепителна, проряза мрака. Още не беше угаснала и страшен гръм разтърси небесните висини. «Ставайте!» – извика Фергюсън. Двамата заспали, събудени от страхотния трясък, чакаха нарежданията му. «Ще слезем ли?» – попита Кенеди. «Не!» Балонът няма да издържи долу. Да се изкачим, преди облаците да се излеят в дъжд и да се извие вятър. И той насочи бързо пламъка на горелката в спиралите на серпантината. Тропическите бури се развиват с бързина, достойна за силата им. Втора светкавица раздра облаците и бе последвана веднага от 20 други.
Небето бе набръздено с електрически искри, които пръщяха под едрите дъждовни капки. Закъснели сме, заяви докторът. Сега ще трябва да прелетим през огнен пояс с нашия балон, пълен с запалителен газ. Да слезем на земята. На земята? Продължаваше да повтаря Кенеди. И там има почти същата опасност да ни удари гръм, а клоните на дърветата бързо ще ни разкъсат. Изкачваме се, господин Самуел. По-бързо. Още по-бързо. В тая част на Африка при екваториални бури често могат да се наброят от 30 до 35 светкавици в минута. Небето буквално гори, а гръмотевиците не престават да трещят. Вятърът се развихряше с страхотна сила в огнената атмосфера. Той извиваше пламналите облаци. Сякаш дъхът на громаден вентилатор раздухваше целия този пожар. Доктор Фергюсън поддържаше в горелката си най-висока температура. Балонът се издуваше и се изкачваше. Застанал на колене в средата на коша, Кенеди държеше краищата на палатката. Балонът шеметно се въртеше и пътешествениците бяха подхвърляни на опасни клатушкания. В ризата на балона се образуваха големи гънки. Вятърът ги шибаше стремително и тафтата плющеше под напора му. Някаква градушка с оглушителен шум пореше въздуха и трещеше върху Виктория. Но тя продължаваше полета си нагоре. Светкавиците чертаяха огнени тангенти по окръжността й. Тя беше сред самия огън. Бог да ни пази, каза доктор Фергюсън. Ние сме в неговите ръце. Само той може да ни спаси. Да бъдем готови за всичко, дори за пожар. Може да не паднем бързо. Гласът на доктора едва достигаше до ушите на неговите спътници. Но те виждаха при блясъка на светкавиците спокойното му лице. Той наблюдаваше фосфоресценцията, получена от електрическите пламъчета, които трептяха по мрежата на аеростата. Балонът се въртеше, извиваше се, но продължаваше да се издига. След четвърт час той изскочи от буреносните облаци. Електрическите заряди трещяха под него като грамаден венец от бенгалски огън, провесен на коша му. Това беше една от най-красивите гледки, които природата може да поднесе на човека. Долу, бурята. Горе, спокойното звездно небе, безмълвно и невъзмутимо, с луната, която огряваше с кротките си лъчи разярените облаци. Фергюсън погледна барометъра. Той показваше 12 000 стъпки височина. Беше 11 часа вечерта. Слава Богу, няма вече никаква опасност, каза той. Достатъчно е да се държим на тая височина. Страшно беше, обади се Кенеди. Ами, възрази Джо. Това по-разнообрази пътуването и съм доволен, че видях буря малко от височко. Гледката е прекрасна. 17 глава. На другата сутрин, в понеделник, към 6 часа сутринта слънцето се издигаше над хоризонта. Облаците се разпръснаха и ветрец освежи утрото. Земята, цяла в ухания, отново се появи пред очите на пътешествениците. Балонът, който се въртеше на едно и също място сред противоположни ветрове, едва се беше отместил. Докторът остави газа да се свие и се спусна надолу, за да литне по ударение на север. Дълго усилията му бяха напразни. Вятърът го отнесе на запад, докато се появиха прочутите лунни планини, които се простираха в полукръг около заострения край на езерото Танганайка. Еднообразната им верига се открояваше на синкавия кръгозор, сякаш естествена крепост, недостъпна за изследователите на Централна Африка по няколко самотни конуса се белееха вечни снегове. Ето ни в една неизследвана страна, каза докторът. Капитан Бъртон е навлязъл много на запад, но не е могъл да стигне до тези прочути планини. Той дори е отричал тяхното съществуване, потвърдено от неговия спътник Спик. Твърди, че те са плод на въображението на Спик. За нас, приятели, не може да има вече никакво съмнение. Ще минем ли над тях? Попита Кенеди. Не, ако е рекал Бог. Надявам се да намеря благоприятен вятър, който да ни отнесе към екватора. Дори ще почакам, ако трябва, и ще превърна Виктория в кораб, който хвърля котва при противни ветрове. И предвижданията на доктора скоро се сбъднаха. След като опита различни височини, Виктория полетя на северо-исток със средна скорост. Взели сме добра посока, каза той, като погледна компаса си, и сме само на 200 стъпки над земята при всички благоприятни условия да проучим тия непознати области. Капитан Спик, като тръгнал да открие езерото Лукергуе, е минал по ударение на запад, в права посока над Казех. Дълго ли ще пътуваме така? Попита Кенеди. Може би.
Нашата цел е да продължим към изворите на Нил, а трябва да прелетим повече от 600 мили до крайната точка, достигната от изследователите, дошли от север. А няма ли да слезем на земята? Попита Джо. Само за да се поразтъпчем. Ще слезем, разбира се. Проче ние трябва да пестим припасите си и за това, добри ми Дик, ще ни доставиш по пътя прясно месо. Когато пожелаеш, драги Самуел. Ще трябва да се запасим из вода. Кой знае дали няма да бъдем отнесени към някои безводни местности. Трябва да се вземат всички мерки. На обед Виктория се намираше на 29 градус 15 дължина и на 3 градус 15 ширина. Тя прелетя над селото Уйофо, край на северна точка на Униамвези на ширината на езерото Укерауе, което още не можеше да се види. Тримата пътешественици решиха да слязат на земята при първия удобен случай. Трябваше да спрат за по-дълго време и да прегледат грижливо аеростата. Намалиха пламъка на горелката. Котвите, хвърлени от коша, скоро докоснаха високите трави на грамадна ливада. Отгоре тя изглеждаше покрита с ниска морава, но в действителност моравата беше висока 7-8 стъпки. Виктория докосваше травите, без да ги свежда, като гигантска пеперуда. Не се виждаше никакво възвишение. Сякаш се разстилаше океан от зеленина, без никаква канара. Ще има дълго да се носим така, обади се Кенеди. Не виждам нито едно дърво, към което бихме могли да се приближим. Ловът изглежда, че ще се провали. Търпение, драги ми Дик. Ти не би могъл да отидеш на лов в тия трави, които са по-високи от тебе. Все ще намерим удобно място. Това беше наистина прекрасна разходка, истинско плаване по зеленото, почти прозрачно море, леко развълнувано от вятъра. Кошът оправдаваше напълно името си звезда и сякаш пореше вълните с тая разлика, че понякога ято пъстроцветни птици излиташе от високите трави с весели писукания. Котвите потъваха в това езеро от цветя и чертаеха бразда, която се затваряше след тях като дира след кораб. Звезда на френски нацеле, кош на балон, значи също ладия. Изведнъж балонът силно се разтърси. Котвата навярно се беше забила в пукнатината на някоя скала, скрита в гигантската морава. Закачихме се, обади се Джо. Спусни тогава стълбата, отвърна ловецът. Не беше завършил думите си и остърви кекна в простора, а от устата на тримата пътешественици се изтръгнаха следните изречения, прекъсвани от възклицания. Какво е това? Особен вик. Гледайте, движим се. Котвата се е откачила. Не е. Още се държи, обади се Джо, който дърпаше към себе си въжето. Скалата върви. Тревата широко се раздвижи и скоро над нея се подаде нещо продълговато и извито. Змия. Обади се Джо. Змия. Извика Кенеди, като напълни карабината си. О, не! Заяви докторът. Това е хобот на слон. Слон ли, Самуел? И като каза тия думи, Кенеди се прицели. Чакай, Дик, чакай! Разбира се. Животното ни влачи на буксир. И в правилна посока, Джо, в правилна посока. Слонът вървеше доста бързо и скоро излезе на една поляна, където можаха да го видят цял целеничък. По гигантския му ръст докторът позна един самец от прекрасна порода. Той имаше два белезникави, чудно извити зъба, дълги към 8 стъпки. Котвата се беше закачила здраво между тях. Животното напразно се опитваше да се избави с хобота си от въжето, което го свързваше с коша. «Карай! Ди!» Извика Джо извън себе си от радост, като подтикваше с всички сили странния возач. «Ето още един начин да се пътува. Това не е кон, а слон, моля ви се!» «Но накъде ни води?» Запита Кенеди, като размахваше карабината си, която му пареше ръцете. «Води ни там, където искаме да отидем, Дик. Малко търпение!» «Уикей мор! Уикей мор!» Както казват селяните в Шотландия, викаше радостният Джо. «Карай! Ди!» Слонът бързо препусна. Той размахваше хобота си наляво и надясно, а подскочеше ли, кошът страшно се друсваше. Докторът с брадва в ръка беше готов да пререже въжето, ако потрябва. «Ще се разделим с нашата котва само в крайен случай», заяви той. Препускането с слона трая близо час и половина. Животното не изглеждаше никак уморено. Тия грамадни дебелокожи могат да изминат дълъг път и на другия ден можете да ги откриете на далечни разстояния, също като китовете, на които приличат по размери и бързина. Всъщност,
казваше Джо, ние сме забили харпун в кит и сега правим това, което правят китоловците по време на лов. Но едно изменение на местността принуди доктора да промени начина си на пътуване. На север от ливадата, на около 3 мили, се разстилаше гъста гора от калмадори. Налагаше се балонът да се освободи от возача си. И Кенеди бе натоварен да спре тичащия слон. Той опря на рамо карабината си. Но положението, което бе заел, не беше много удобно да улучи слона. Първият куршум, който удари в черепа, се сплеска като желязо. Слонът сякаш нищо не усети. При гърмежа той усили своя бяг и тичаше с бързината на препускащ кон. Дявол да го вземе! Извика Кенеди. Ей, четвърта глава! Възкликна Джо. Ще опитаме с няколко конически куршума под плешката, добави Дик, напълни внимателно карабината си и стреля. Животното нададе страшен рев и продължи да бяга с всичка сила. Виждам, че трябва да ви помогна, господин Дик, каза Джо, като грабна едната пушка, иначе няма да свършим. И два куршума се забиха в слабините на слона. Слонът се спря, изправи хобота си и хукна с всичка сила към гората. Той клатеше грамадната си глава, а кръв швъртеше от раните му. Да продължим да стреляме, господин Дик. Стреляйте непрекъснато, добави докторът. Ние сме на 20 растега от гората. Екнаха още 10 изстрела. Слонът направи страшен скок. Кошът и балонът изтрещяха, сякаш всичко се счупи. При сътресението брадвата падна от ръцете на доктора на земята. Положението ставаше много опасно. Здраво завързано, въжето на котвата не можеше нито да се развърже, нито да се пререже с ножовете на пътешествениците. Балонът се приближаваше бързо към гората. В същия миг един куршум улучи животното в окото, когато си дигаше главата. То се спря, олюля се. Коленете му се подгънаха. Той извърна хълбука си към ловеца. Един куршум в сърцето, извика той и изпразни за последен път карабината си. Слонът нададе отчаян предсмъртен рев. Той се изправи за миг и размаха хобота си, после се строполи с цялата си тежест върху единия си зъб, който веднага се счупи. Беше мъртъв. Зъбът му се счупи. Извика Кенеди. Слонова кост, 100 ливри от която струват в Англия 35 гвинеи. Толкова много ли? Възкликна Джо, като се спусна по котвеното въже на земята. Защо съжаляваш, драги ми Дик? Попита доктор Фергюсън. Та ние не сме търговци на слонова кост. Не сме дошли тук да забогатяваме. Джо прегледа котвата. Тя се държеше здраво за оцелелия зъб. Самуел и Дик скочиха на земята, а полуиздотията аеростат се люшкаше над трупа на слона. Прекрасно животно! Извика Кенеди. Какъв изполин! Никога не съм виждал в Индия толкова грамаден слон. Няма нищо чудно в това, драги ми Дик. Слоновете в Централна Африка са най-хубави. Андерсеновци, камингофци са ходили толкова много на лов за слонове в околностите на Кап, че те са се преселили към екватора, където често ще ги срещаме в многобройни стада. А до тогава, обади се Джо, надявам се, че ще си похапнем от това животно. Наемам се да ви приготвя вкусна вечеря от месото му. Господин Кенеди ще отиде за час-два на лов, господин Самуел ще прегледа Виктория, а през това време аз ще готвя. Добро разпределение, отвърна докторът. Постъпи, както си решил. Аз пък, обади се ловецът, ще се възползвам от 2 часа свобода, които Джо благоволи да ми отпусне. Върви, но внимавай. Не се отдалечавай. Бъди спокоен. Изпушка на рамо Дик навлезе в гората. Тогава Джо се зае с службата си. Най-напред той издълба в земята трап, дълбок 2 стъпки. Напълни го с сухи клонки, които покриваха земята и бяха счупени от слонове, пробивали си път в гората, дирите им още личаха. Като напълни дупката, той струпа отгоре и клада, висока 2 стъпки, и я запали. После се залови с трупа на слона, паднал само на 10 растега от гората. Отряза ловко хобота, който беше широк близо 2 стъпки, и прибави към него един от гъбестите крака на слона. Това са всъщност най-вкусните късове, като гърбицата на бизона, лапата на мечката или главата на глигана. Когато кладата изгоря напълно отвътре и отвън, в очистения от пепел и въглени трап имаше много висока температура. Месото от слона бе увито в благоуханни листа, сложено в дъното на тая пригодена за случая пещ и покрито с топлата пепел. После Джо издигна отгоре втора клада и когато дървата изгоряха, месото бе добре опечено.
Тогава Джо извади вечерята от пещта, сложи съблазнителното месо на зелени листа и нареди вечерята на прекрасна морава. Донесе сухари, ракия, кафе и наля прясна и бистра вода от съседния ручей. Удоволствие беше да се гледа така приготвеното угощение и Джо си мислеше, без да се гордее много, че ще бъде още по-голямо удоволствие да се яде. Ей, че пътуване, без да се умориш, и безопасно. Повтаряше той, храниш се на време. Койката ти е под носа. Какво повече може да се иска? А този мил господин Кенеди не искаше да дойде. Доктор Фергюсън пък преглеждаше грижливо аеростата. Той сякаш не беше пострадал от бурята. Тъфтата и гота перчата бяха издържали прекрасно. Като измери височината на местността и изчисли подемната сила на балона, той с задоволство установи, че разполага със същото количество водород. Ризата продължаваше да бъде напълно непромокаема. Пътешествениците бяха излетели от Занзибар едва преди 5 дни. Пемиканът не беше още наченът. Припасите сухари и консервирано месо бяха достатъчни за дълго пътешествие. Оставаше да се поднови само запасът вода. Тръбите и серпантината изглеждаха в отлично състояние. Благодарение на каучуковите стави те бяха издържали всички люшкания на аеростата. Като завърши прегледа, докторът се зае да подреди бележките си. Той нахвърли много сполучливо околната местност, заедно с дългата ливада, която се губеше в простора, с гората от Калмадори и с неподвижния балон над чудовищния труп на слона. След 2 часа Кенеди се върна с низа тлъсти ярабици избут от кошута, нещо като дива коза, от рода на най-бързите антилопи. Джо се зае да приготви тия допълнителни припаси. Вечерята е готова. Извика той скоро с най-приятния си глас. Тримата пътешественици само седнаха на зелената морава. Краката и хоботът на слона им харесаха много. Пиха за Англия както винаги и чудни хавански пури пръснаха за пръв път ухание в тоя прекрасен кът. Кенеди ядеше, пиеше и говореше за четирима. Той се беше опил. Предложи сериозно на своя приятел, доктора, да се заселят в тая гора, да си направят колиба от клони и да сложат начало на рода на африканските робинзоновци. Единствена последица на това предложение беше, че Джо предложи да изпълнява ролята на петкан. Полето изглеждаше тъй спокойно, тъй пусто, че докторът реши да пренощуват на земята. Джо направи кръг от огньове, необходима преграда срещу хищните зверове. Хиените, кугуарите, чакалите, привлечени от миризмата на еленско месо, бродеха наоколо. Кенеди трябваше на няколко пъти да изпразва карабината си срещу най-дръзките посетители. Но в края на краищата нощта завърши без неприятности. 18 глава. Приготовленията за отлитането започнаха на другата сутрин още в 5 часа. Джо счупи с брадвата, която за щастие беше намерил, забита на слона. Освободена, Виктория отнесе пътешествениците към северо-исток с скорост 18 мили в час. Предната вечер докторът беше определил грижливо местоположението си по звездите. Намираха се на 2 градус 40 ширина под екватора. Прелетяха над възвишенията Рубенхе, а по-далеч, в Тенга, срещнаха първите разклонения на веригите Карагуа, които според него положително са продължение на лунните планини. И така, древното предание, че тия планини са люлката на Нил, се приближаваше към истината, тъй като те граничат с езерото Укереуе, предполагаем източник на водите на голямата река. От Кафуро, голям местен търговски окръг, той съгледа най-сетне на хоризонта това толкова търсено езеро, което капитан Спик бе съзрял на 3 август 1858 година. Самуел Фергюсън се развълнува. Той почти достигаше една от главните точки на своето проучване и с далекоглед на окото не изпускаше нито едно кътче от таинствената местност, която погледът му обхващаше така. Под него се разстилаше, общо взето, изтощена земя. Само няколко урви бяха засети. Повърхнината, осеяна с средни на височина островърхи хълмове, ставаше равна към езерото. Ечемичен и нивя заместваха оризищата. Около 50 кръгли колиби, покрити с слама, образуваха столицата на Карагуа. На обед Виктория се намираше на 1 градус 45 южна ширина. В 1 час вятърът я носеше към езерото. Това езеро е било наречено Ниан за звезда Виктория от капитан Спик. На това място то беше навярно широко 90 мили. На южния му край капитанът открил група острови, които нарекал Бенгалски архипелаг. Той продължил проучванията си до Муанза, на източния бряг, където бил добре посрещнат от султана. Звезда Нианза значи езеро.
Виктория достигна езерото по ударение на север за голямо съжаление на доктора, който би искал да определи долните му очертания. Бреговете, обрасли с трънливи храсти и преплетени шубраци, просто изчезваха под милиарди светло-кафяви комари. Тая местност навярно беше необитаема и необитавана. Стада хипопотами се търкаляха в гъстата тръстика или се криеха в белезникавите води на езерото. Гледано отгоре, то се разливаше толкова далеч на запад, че човек би го взел за море. Разстоянието между двата бряга е доста голямо и няма установени съобщения. А и бурите там са силни и чести, защото ветровете беснеят във високата и открита водна шир. Докторът с мъка направляваше балона. Боеше се да не бъде отнесен на изток. Но за щастие някакво течение го понесе направо на север и в 6 часа вечерта Виктория кацна на едно пусто островче на 0 градус 30 ширина и 32 градус 52 дължина, на 20 мили от брега. Пътешествениците успяха да се закачат за едно дърво и понеже при вечер вятърът беше стихнал, стояха спокойно на котва. Не можеше и през ум да им мине да слязат на земята. Там, както по бреговете на Нянза, гъст облак комари покриваше земята. Дори Джо се върна от дървото целият изпохапен, но не се разсърди, той намираше това за напълно естествено от страна на комарите. При все това докторът, който не беше толкова голям оптимист, отпусна въжето колкото се може повече, за да се изплъзне от безмилостните насекоми, които се издигаха и тревожно брънчеха. Докторът означи височината на езерото над морското равнище тъй, както я беше определил капитан Спик, с други думи, 3750 стъпки. Ето ни на остров. Каза Джо, като се чешеше до кръв. Скоро бихме го обиколили, отвърна ловецът, но освен тия любезни насекоми не се вижда жива душа. Островите, с които е осеяно езерото, обясни доктор Фергюсън, са всъщност само върхове на зелени хълмове. Ние сме щастливи, че намерихме на тях подслон, тъй като бреговете на езерото са населени с свирепи племена. И така спете, щом небето предвещава спокойна нощ. Ти няма ли да спиш, Самуел? Не. Не бих могъл да мигна. Мислите ми ще прогонят съня. Утре, приятели мои, ако вятърът е благоприятен, ще литнем право на север и ще открием изворите на Нил, тайна, която досега е останала непроницаема. Не бих могъл да спя толкова близо до изворите на Великата река. Кенеди и Джо, които не се вълнуваха толкова много от научните въпроси, скоро заспаха дълбоко, охранявани от доктора. В сряда, 23 април, в 4 часа сутринта, Виктория дигна котва при сивкаво небе. Нощта бавно напускаше езерните води, покрити с гъста мъгла, но скоро силен вятър разпръсна всичката мъгла. Виктория се люшка известно време в различни посоки и най-после литна право на север. Доктор Фергюсън плесна радостно ръце. Пътуваме в правилна посока. Извика той. Или днес ще видим Нил, или никога. Навлизаме в нашето полукълбо. О, господарю! Възкликна Джо. Да не мислите, че тук минава екваторът? Точно тук, драги мои. Моля извинете, но ми се струва, че трябва да го полеем, без да губим време. Налей по чаша грок. Засмя се докторът. Ти разбираш по особен начин космографията, Джо, и той никак не е глупав. Така бе отпразнувано на борда на Виктория прелитането на екватора. Тя летеше бързо. На запад се виждаше ниският и почти равен бряг. В дъното се издигаха по-стръмните възвишения Уганда и Узога. Скоростта на вятъра ставаше необикновена, близо 30 мили в час. Бурно развихрени, водите на Нянза се пенеха като морски вълни. По някои мъртви вълни, които се люшкаха дълго, след като стихне вятърът, докторът позна, че езерото е много дълбоко. Едва съзрях една-две груби лодки през време на бързото прелитане. Това езеро с високото си равнище, забеляза докторът, е явно природен водоем на реките от източната част на Африка. Небето му връща в дъжд това, което отнема в изпарение от неговите притоци. Струва ми се, че Нил положително извира от тук. Ще видим това, възрази Кенеди. Към 9 часа се приближиха до западния бряг. Той изглеждаше пуст и залесен. Вятърът изви малко на изток и успяха да зърнат другия бряг на езерото. Той извиваше така, че завършваше с много отворен ъгъл към 2 градус 40 северна ширина. Високи планини издигаха острите си голи върхове в тоя край на Нянза. Но между тях, в дълбока и лъкатушна клисура, клокочеше река. Както направляваше аеростата си, доктор Фергюсън с жаден поглед разглеждаше местността.
Гледайте! Викаше той. Гледайте, приятели мои! Разказите на арабите са верни. Те говорят за река, през която езерото Укереуе се излива на север, и тая река съществува, и ние се спускаме по нея, и тя тече с бързина, равна на нашата собствена скорост. И тая капка вода, която бяга под краката ни, положително ще се влее във водите на Средиземно море. Това е Нил. Това е Нил. Повтори Кенеди, който се запали от възторга на Самуел Фергюсън. Да живее Нил, извика Джо, който на драго сърце викаше да живее нещо, когато беше доволен. Громадни канари препречваха тук-там течението на таинствената река. Водата кипеше. Образуваха се бързи и водопади, които потвърждаваха предположенията на доктора. От околните планини се изливаха много ручеи, които се плискаха пенливо надолу. Можеха да се наброят стотици. От почвата извираха тънки пръснати струи вода, които се преплитаха, сливаха се, надпреварваха се и всички тичаха към раждащата се рекичка, която, след като ги погълне, ставаше река. Да, това е Нил, повтори убедително докторът. Произходът на името му е вълнувал учените не по-малко от произхода на водите му. Предполагали, че идва от гръцки, от коптски, от санскритски звезда. Но това в края на краищата няма значение, щом като той най-после разкрива тайната на изворите си. Звезда един византийски учен вижда в нея лос аритметично име. Н представлява 50, И, 5, първо римско, 10, Л, 30, О, 70, С, 200, което дава броя на дните в годината. Но как да се уверим, че това е същата река, която са видали пътешествениците от север? Попита ловецът. Ще имаме точни, неоспорими, безпогрешни доказателства, ако вятърът бъде благоприятен още един час, заяви Фергюсън. Планините се разделяха, като правеха място на множество села, на нивя, засети с сусам, сметла, с захарна тръстика. Племената в тези области бяха възбудени, враждебни. Те изглеждаха повече склонни към гняв, отколкото към боготворене. Предусещаха, че това са чужденци, а не богове. Сякаш с излитането към изворите на Нил им бяха откраднали нещо. Виктория трябваше да лети извън обсега на мускетите им. Трудно ще бъде да слезем тук, забеляза шотландецът. Ха! Възрази Джо. Толкова по-зле за тия туземци. Ще ги лишим от удоволствието да разговарят с нас. Но аз трябва да сляза, макар и за четвърт час, заяви доктор Фергюсън. Иначе не ще мога да установя резултатите от нашите изследвания. Необходимо ли е това, Самуел? Необходимо е и ние ще слезем, дори и да се наложи да стреляме. Това ми харесва, отвърна Кенеди, като погали карабината си. Когато пожелаете, господарю, заяви Джо, като се готвеше за бой. Бъди спокоен, Самуел, и се довери на двамата си телохранители. Да слизаме ли, господарю? Не още. Дори ще се издигнем, за да видим общия изглед на местността. Водородът се разшири и след по-малко от 10 минути Виктория се издигна на 2500 стъпки над земята. Оттам се виждаше мрежа преплетени рекички, които се вливаха в реката. Повечето се стичаха от запад, между многобройни хълмове, сред плодородни поля. Ние сме на 90 мили от Гондокоро, каза докторът, като погледна картата си, и на по-малко от 5 мили от крайната точка, която са стигнали изследователите от север. Да се приближим предпазливо към земята. Виктория слезе с повече от 2000 стъпки. Сега, приятели, бъдете готови на всичко. Готови сме, отвърнаха Дик и Джо. Добре. Скоро Виктория полетя по леглото на реката и само 100 стъпки над него. На това място Нил беше широк 50 растега и сред туземците в селищата на двата му бряга имаше силен смут. На втория градус той образува отвесен водопад, висок около 10 стъпки и следователно непреодолим. Ето водопада, означен от господин Дебоно, извика докторът. Реката се разширяваше и беше осеяна с множество острови, които Самуел Фергюсън поглъщаше с поглед, сякаш търсеше някоя отправна точка, която още не можеше да забележи. Няколко негри се бяха приближили с лодка под балона и Кенеди ги приветствува с пушечен изстрел, който не ги засегна, но ги принуди да се върнат колкото се може по-бързо на брега. Добър път! Извика подира им Джо. На тяхно място не бих посмял да се върна. Бих се оплашил особено много от едно чудовище, което хвърля мълни, колкото си иска.
Но ето че доктор Фергюсън грабна изведнъж далекогледа си и го насочи към едно островче, легнало по средата на реката. Четири дървета. Извика той. Гледайте там. И наистина четири самотни дървета стърчаха на брега му. Това е островчето Бенга. Добави той. Да, той. Е, какво от това? Попита Дик. Там ще слезем, ако е рекал Бог. Но той изглежда населено, господин Самуел. Джо има право. Ако не се лъжа, там са се събрали 20 туземци. Ще ги пръснем. Няма да бъде трудно, отвърна Фергюсън. Тъй да бъде. Съгласи се ловецът. Слънцето грееше високо над балона. Виктория се приближи към островчето. Негрите, от племето Макадо, нададоха страшни викове. Един от тях размахваше във въздуха шапката си от кора на дърво. Кенеди се прицели в нея, стреля и тя се пръсна на парчета. Настана обща суматоха. Туземците се хвърлиха в реката и я преплуваха. От двата бряга се изсипа град от куршуми и дъжд от стрели, но нямаше опасност за аеростата, чиято котва се беше забила в пукнатината на една канара. Джо се отърколи на земята. Стълбата. Извика докторът. Върви след мене, Кенеди. Какво си решил да правиш? Да слезем. Трябва ми един свидетел. Готов съм. Джо, пази добре. Бъдете спокоен, господарю, аз отговарям за всичко. Ела, Дик, каза докторът, като стъпи на земята. Той повлече другаря си към няколко канари, които се издигаха на носа на островчето. Там търси известно време, рови в храстите и си разкървави ръцете. Изведнъж той сграбчи бързо ловеца за ръката. Погледни, рече той. Букви. Извика Кенеди. И наистина две букви, издълбани в канарата, се открояваха съвсем ясно. Личеха много добре. А. Д. А. Д. Подзе доктор Фергюсън, Андреа де Боно. Саморъчният подпис на пътешественика, който се е изкачил най-горе по течението на Нил. Това е безспорно доказателство, драги ми Самуел. Убеден ли си сега? Нил е. Не може да има никакво съмнение. Докторът погледна за последен път ценните инициали, на които сне точно формата и размерите. А сега, рече той, на балона. Бързо тогава, защото няколко туземци се готвят да преплуват пак реката. Няма вече значение. Нека вятърът ни носи няколко часа на север, ще стигнем Гондокоро и ще стиснем ръка на нашите съотечественици. След 10 минути Виктория се издигаше величествено, а в това време доктор Фергюсън развя в знак на успех флага с английския герб. 19 глава. В каква посока летим? Попита Кенеди, като видя, че приятелят му гледа компаса. Север-северо-запад. Дявол да го вземе. Та това не е север? Не, Дик, и мисля, че трудно ще се приближим до Гондокоро. Жалко е, но ние все пак успяхме да свържем проучванията от изток и от север. Не бива да се оплакваме. Виктория се отдалечаваше малко по малко от Нил. Да хвърлим последен поглед към тая непроходима шир, която и най-неустрашимите пътешественици никога не можаха да преминат, предложи докторът. Ето непримиримите племена, за които споменават господата Питрик, Арно, Миани и младият пътешественик господин Льожан, на когото дължим най-добрите трудове върху горния Нил. Нали нашите открития съвпадат с научните предположения? Попита Кенеди. Напълно съвпадат. Изворите на Бялата река, на Бахрелабият, са в езеро, по-голямо от море. Оттам извира тя. Поезията, разбира се, ще загуби. Обичаха да си въобразяват, че тая царица на реките има небесен происход. Древните я наричали океани били склонни да вярват, че извира направо от слънцето. Но трябва да отхвърляме такива вярвания и да приемаме от време на време това, което науката ни учи. Може би няма да има винаги учени, а поети ще има винаги. Виждат се още водопади, забеляза Джо. Това са водопадите Македо, на 3 градуса ширина. Всичко е съвсем точно. Ех, да можехме да летим още няколко часа по течението на Нил. А там, пред нас, се вижда планински връх, обади се ловецът. Това е планината Логвек, треперещата планина, както я наричат арабите. Целият този край е бил обходен от господин Дебоно, който обикалял под името Латиф Ефенди. Племената край Нил враждуват помежду си и водят кръвопролитни войни. Не е трудно да се разбере на какви опасности е бил изложен. В това време вятърът носеше Виктория на северозапад. За да избягнат планината Логвек, трябваше да търсят по-наклонено течение.
Приятели мои, каза докторът на двамата си спътници, започва истинското ни пътуване над Африка. До тук ние летяхме най-вече по следите на нашите предшественици. От сега нататък се впускаме в неизвестността. Няма да се оплашите, нали? Не. Викнаха в един глас Дик и Джо. Напред тогава и Бог да ни е на помощ. В 10 часа вечерта на Дорви, гори и пръснати селища пътешествениците стигнаха склона на треперещата планина и летяха по край леките и възвишения. В тоя паметен ден, 23 април, след като пътуваха 15 часа, те бяха изминали, носени от бързия вятър, повече от 315 мили звезда. Звезда повече от 125 лев ги 500 км. Но в последната част на своето пътуване изпаднаха в тъжно настроение. В коша цареше пълна тишина. В своите открития ли беше вглъбен доктор Фергюсън? А двамата му спътници не мислеха ли за това пътуване в непознати страни? Имаше нещо такова, разбира се, но то бе примесено с поживи спомени за Англия и за приятелите, които се намираха далеч. Само Джо проявяваше някаква безгрижна философия и намираше за напълно естествено, че родината им я няма, и толкова. Но той уважи мълчанието на Самуел Фергюсън и Дик Кенеди. В 10 часа вечерта Виктория хвърли котва срещу треперещата планина. Звезда нахраниха се сито и всички спаха последователно, като дежуряха един след друг. Звезда според преданието тя трепери, щом някой мюсюлманин стъпи на нея. Наследния ден се събудиха с по-светли мисли. Времето беше хубаво и духаше благоприятен вятър. Закуската, през време на която Джо ги развесели, възвърна напълно доброто им настроение. Страната, над която летяха в този миг, беше безкрайна. Тя граничеше с лунните планини и с планините Дарфур. Голяма беше колкото Европа. Навярно пресичаме местността, където предполагат, че се намира царството Усога, каза докторът. Географи твърдяха, че в центъра на Африка имало някаква громадна низина, някакво огромно централно езеро. Ще се уверим дали в това твърдение има нещо вярно. Цялата тая местност населена ли е? Попита Джо. Разбира се, но населението е лошо. Така си мислех. Тия пръснати племена са известни под общото име ням-ням и това име не е нищо друго, а звукоподражание. То възпроизвежда мляскането. Отлично. Извика Джо. Ням-ням. Добри ми Джо, ако ти беше непосредствената причина за това звукоподражание, нямаше да го намираш отлично. Какво искате да кажете? Тия племена са людоеди. Положително ли е това? Напълно положително. Твърдяха също, че тия туземци имат опашка като обикновените четириноги. Но скоро се установи, че тоя израстък е на животинските кожи, с които те се обличат. След обед небето се покри с топла мъгла, която се дигаше от земята. През нея едва се различаваха земните очертания. Тъй като се боеше да не се блъсне ненадейно в някой връх, докторът даде към 5 часа знак да спрат. Нощта мина спокойно, но трябваше да внимават много повече в гъстия мрак. На другата сутрин задуха с страхотна сила мусон. Вятърът нахлуваше в долните гънки на балона. Той разклащаше силно придатъка, през който влизаха тръбите за разширение на водорода. Трябваше да ги стегнат с въжета и Джо се справи много ловко с тая задача. Той установи в същото време, че отворът на аеростата продължава да бъде херметически затворен. Това има двойно значение за нас, каза доктор Фергюсън. Първо, ние няма да губим скъпоценен газ и после няма да оставяме след себе си възпламенителна ивица, която в края на краищата ще се запали. Това ще бъде неприятно произшествие в нашето пътешествие, забеляза Джо. Ще се строполим ли на земята? Запита Дик. Да се строполим ли? Не, газът ще си изгори спокойно и ние ще слезем лека по лека. Такова премеждие е сполетяло една френска въздухоплавателка, госпожа Бланшар. Тя подпалила балона си, като хвърлила ракети, но не паднала и навярно нямало да се убие, ако кошът и не се блъснал в един комин, откъдето била изхвърлена на земята. Да се надяваме, че такова нещо няма да ни се случи, каза ловецът. До сега нашето пътуване не ми се струва опасно и не виждам причина, която да ни попречи да стигнем до целта си. И аз не виждам, драги ми Дик. Проче нещастията винаги са се дължели на невниманието на въздухоплавателите или на лошото устройство на балоните им. Но от няколко хилядите въздушни полети няма и 20 смъртни случаи. Общо взето, най-опасни са кацанията и изпитанията.
Затова в тия случаи трябва да бъдем крайно предпазливи. Време е за закуска, обади се Джо. Ще се задоволим с консервирано месо и с кафе, докато господин Кенеди намери начин да ни нагости с някое хубаво парче дивеч. 20-та глава. Вятърът ставаше силен и непостоянен. Виктория се люшкаше здравата във въздуха. Подхвърлена ту на север, ту на юг, тя не можеше да срещне постоянно течение. Движим се доста бързо, без да напредваме много, каза Кенеди, като забеляза честите трептения на магнитната стрелка. Виктория лети с скорост най-малко 30 левги в час, заяви Самуел Фергюсън. Наведете се и вижте как бързо изчезва полето под краката ни. Гледайте! Тая гора сякаш връхлита срещу нас. Гората се превърна вече в полянка, отвърна ловецът. А полянката в село, обади се малко по-късно Джо. Ето доста смаяни негърски лица. Това е напълно естествено, отвърна докторът. При първата поява на балоните френските селяни са стреляли по тях, като ги вземали за въздушни чудовища, тъй че позволено е на един судански негър да кокори очи. Ей Богу! Възкликна Джо, когато Виктория летеше над едно селище на стотина стъпки от земята. Ще им хвърля едно празно шише с ваше разрешение, господарю. Ако стигне здраво и невредимо, те ще го боготворят. Ако се счупи, ще си направят талисмани от парчетата му. При тези думи той хвърли едно шише, което се разби на хиляди парчета, а туземците хукнаха с силни викове към кръглите си колиби. В този миг трябваше да издигнат Виктория, за да прилети над някаква гора с дървета, високи над 300 стъпки, вид вековни смокини. Гората отстъпи място на голям брой колиби, разположени в кръг около един площад. В средата растеше едно едничко дърво и Джо извика, като го видя. Ей Богу! Ако на това дърво растат от 4000 години такива цветя, няма да го поздравя за това. И показа гигантска си комора, чието дънер бе цял затрупан с човешки кости. Цветята, за които говореше Джо, бяха наскоро отсечени глави, набучени на кинжали, забити в кората му. Бойното дърво на людоедите, заяви докторът. Индианците одират кожата на черепа, а африканците отсичат цялата глава. Въпрос на вкус, рече Джо. Но селото с кървави глави вече изчезваше на хоризонта. По-далеч се откриваше друга, не по-малко отвратителна гледка. Полуизядени трупове, разпадащи се на прах скелети, пръснати тук там човешки ръце и крака бяха оставени плячка на хиените и чакалите. Това навярно са труповете на престъпниците, също така правят в Абисиния. Подхвърлят ги на хищните зверове, които ги изяждат спокойно, след като им прегризат гърлото. Джо с острия си поглед, с който си служеше така добре, съгледа няколко ята хищни птици, които се виеха на хоризонта. Това са орли, извика Кенеди, след като ги разгледа с далекогледа си. Прекрасни птици, които летят също така бързо като нас. Небето да ни пази от тях. Промълви докторът. Те са по-страшни за нас от хищните зверове и от дивите племена. Ами, обади се ловецът. Ще ги прогоним с изстрели. Предпочитам да не прибягваме до твоето умение, драги ми Дик. Тъфтата на нашия балон няма да издържи на техните клюнове. За щастие аз мисля, че балонът ни по-скоро ще оплаши, а няма да привлече тия страшни птици. Беше обед. От известно време Виктория летеше по-бавно. Земята минаваше под нея, не бягаше вече. Изведнъж викове и свиркания долетяха до ушите на пътешествениците. Те се наведоха и видяха в една открита равнина потресаваща гледка. Две воюващи племена се биеха ожесточено и облаци стрели летяха във въздуха. Войните, жадни да се избият един друг, не забелязаха появата на Виктория. Бяха около 300, преплетени в невъобразима схватка. Повечето от тях, обагрени от кръвта на ранените, в която се валяха, представляваха отвратителна гледка. При появата на аеростата битката за миг спря. Боят се усили. Няколко стрели полетяха към коша и една мина толкова близо, че Джо я лови. Да се издигнем извън обсега на стрелите, извика доктор Фергюсън. Внимание! Трябва да бъдем разумни. Сечта продължаваше от едната и от другата страна с брадви и скопия. Щом един неприятел паднеше на земята, противникът му бързо му отрязваше главата. Жените, които вземаха участие в тая безразборна сеч, прибираха кървавите глави и ги трупаха от двете страни на бойното поле. Те често се биеха за тези отвратителни трофеи. Ужасна картина! Извика Кенеди с дълбока погнуса. Мръсни душици! Обади се Джо.
но ако имаха униформа, те щяха да бъдат като всички войници по света. Страшно ми се иска да се намеся в битката, заяви ловецът, като размаха карабината си. Не. Спря го бързо докторът. Да не се месим там, където не ни е работа. Знаеш ли кой има право и кой не, за да играеш ролята на провидение? Да бягаме по-бързо от това отвратително място. Ако великите пълководци биха имали възможност да погледнат от такава височина театъра на своите подвизи, биха загубили може би влечението си към кръв и завоевания. Вождът на едно от тия диви племена се отличаваше с атлетическия си ръст и с херкулесовската си сила. С едната ръка той забиваше копието си в гъстите редици на своите врагове, а с другата правеше громадни пробиви с брадвата си в тях. Изведнъж той захвърли далеч окървавеното си копие, втурна се към един ранен, отсече само с един замах ръката му, грабна я и заби лакомо зъби в нея. Ах! Извика Кенеди. Отвратително животно! Не мога да търпя повече! И войнат, улучен с куршум в челото, падна по гръб. Когато се стълполи, войните му се вцепениха. Тая свръхестествена смърт ги оплаши, като в същото време въодушеви противниците им и в миг половината бойци напуснаха поле сражението. Да потърсим по-високо течение, което да ни отнесе, каза докторът. Тая гледка ме отврати. Но той не можа да отлети толкова бързо и видя как племето победител се втурва към мъртвите и ранените, оспорва си топлото още месо и лакомо го яде. Пфу! Рече Джо. Гадна работа. Виктория се издуваше и се издигаше. Воят на настървената орда я преследва още няколко мига. Но най-после, понесена на юг, тя се отдалечи от тая картина на сеч и людоедство. Разстилаха се разнообразни възвишения и много реки, които течаха към изток. Те се вливаха навярно в ония притоци на езерото Ну или в реката Газелите, за които господин Гийом Льожа не дал толкова любопитни описания. Когато мръкна, Виктория хвърли котва на 27 дължина и 4 градус 20 северна ширина, след като бе изминала 150 мили.